на стената на Елантрис духаше силен вятър и развяваше палаво на металото на Хратен. Беше хладен вятър от към океана и миришеше на солена вода и морски живот. Хратен стоеше между две факли, облегнат на парапета и гледаше към Кае. Градът не беше голям, не и когато го сравнеше с огромната площ на Елантрис, но можеше да е по-добре укрепен. Усети как се завръща старото му неодобрение. Мразеше да е на места, които не можеха да се защитават. Може би беше част от стреса покрай тази мисия. Кай беше осветен от улични лампи, включително и тези поставени по старата граница на града. Стената образуваше съвършен кръг. Толкова съвършен, че сигурно щеше да го изуми, ако беше в друг град. Тук просто беше още един спомен за отминалото величие на Елантрис. Кай се бе разпрострял отвъд стената, но старата граница оставаше. Пръстен от огньове около центъра на града. Преди беше много по-хубаво, произнесе глас до него. Хратен се обърна изненадано. Беше чул приближаващите стъпки, но мислеше, че е поредният патрулиращ страж. Вместо това забеляза нисък, плешив арелонец в проста сива роба. Омин, главата на Коратската църква в Кае. Омин се приближи до него и загледа града. Разбира се, по това време управляваха елантристите. Падането на града може би бе добро за душите ни. Но въпреки това си спомням онези дни с страхопочитание. Знаеш ли, че никой фарелон не оставаше без храна? Елантристите можеха да превърнат камък в царевица и кал в месо. Като се сблъсквам с тези спомени, се чудя. Възможно ли е дяволите да сторят толкова добро? Изобщо биха ли го искали? Хратен не отговори. Просто стоеше с ръце на парапета, а вятърът развяваше косата му. Омин замълча. Как ме намери? попита накрая Хратен. Знае се, че прекарваш вечерите тук, обясни дребният жрец. Той едва успяваше да подпре ръце на парапета. Дилав беше нисък, но пред този мъж изглеждаше като гигант. Поддръжниците ти казват, че идваш тук и планираш как да унищожиш злите елантристи. А според критиците ти изпитваш вина, защото обричаш хора, които са вече прокълнати. Хратен се извъртя и погледна ниския мъж в очите. А ти какво казваш? Нищо, отвърна Омин. За мен няма значение защо изкачваш тези стъпала, хратен. Но се чудя защо проповядваш омраза към елантристите, когато лично ти ги съжаляваш. Хратен не отвърна веднага, а потропа с металната си ръкавица по каменния парапет. Не е толкова трудно, щом свикнеш, каза накрая той. Човек може да се принуди да мрази, ако пожелае, особено ако е убеден, че е в името на по-голямото добро. Потискането на малцина води до спасение на мнозинството. Попита Омин с лека усмивка, сякаш смяташе концепцията за безумна. Не се подигравай, Арелонецо, предупреди го Хратен. Имаш малко възможности и двамата знаем, че най-безболезнената е да се съгласиш с мен. Да проповядвам омраза, която не изпитвам, никога няма да сторя това, Хратен. Тогава ще останеш незначителен. Отвърна простичко Гьорнат. Така ли трябва да бъде? Шукурат е кротка и ленива религия жрецо. Шудерет е жизнена и динамична. Ще ви помете като наводнение в застоял водоем. Умин се усмихна отново. Хратен, държиш се така, сякаш истината би могла да бъде повлияна с просто упорство. Не говоря за истини и лъжи, а за неизбежност. Не може да се изправите срещу Фьорден, а където властваме ние се вярва в Шудерет. Човек не може да отдели истината от действията – Омин поклати плешивата си глава. Неизбежно или не, истината се издига над всичко. Тя не зависи от това, кой има по-голяма армия, кой изнася по-дълги проповеди и сколко жреци разполага. Може да бъде избутана надолу, но винаги ще изплува. Истината е единственото нещо, което не може да бъде сплашено. А ако истината е в шудерет, настоях Хратен, тогава ще надделеете, но не дойдох, за да споря с теб. О, Хратен повдигна вежди. Не, дойдох да ти задам един въпрос. Питай, жрецо, и после ме остави на мислите ми. Искам да знам какво стана. Започна Омин с изпитателен поглед. Какво стана, хратен? Какво стана с вярата ти? Вярата ми ли? Попита изненадано Гьорнът. Да, отвърна Омин с почти напевен тон. Все някога си вярвал, иначе нямаше да прекараш толкова време, като жрец, че да станеш чак Гьорн. Но по някое време си я загубил. Слушал съм проповедите ти. В тях има логика, пълно разбиране и решителност. Но не виждам вярата и се чудя, какво е станало с нея. Хратен пое бавно въздух през стиснатите си зъби. Маха и се, процеди той, без да поглежда към жреца. Омин не отвърна и той се завъртя. Арелонецът вече бе заминал и се отдалечаваше по стената, сякаш бе забравил за присъствието му. През тази нощ Хратен остана дълго време на стената. 22. Роден проползя и надникна предпазливо из тъгала. Потеше се и постоянно посягаше да обърше челото си, с което само размазваше черна слус по него. Коленете му трепереха леко, докато се притискаше към изгнилата дървена ограда и се оглеждаше за опасност. Суле, зад теб, Роден се обърна, изненадан от предупреждението на галадон и се хлъзна по коварните павета. Падането го спаси, защо усети и свистяването във въздуха над себе си. Нападащият дивак изпсува, ядосан, че е пропуснал целта и се заби в оградата, от която се разхвърча изгнила дървесина. Роден се надигна. Дивакът се движеше по-бързо. Беше плешив и почти гол, събаряше останалата част от оградата с ръмжене, като побесняло куче. Тоягата на Галадон го удари право в лицето. Мъжът залитна, а Галадон се наведе, взе едно паве и премаза главата му. Дивакът не се надигна повече. Стават все по-силни, суле, каза Галадон и пусна павето. Сякаш почти не обръщат внимание на болката. Коло. Роден кимна. Не са успявали да спипат новодушал от седмици. Отчаиват се и все повече заприличват на животни. Чувал съм за войни, които изпадат в такава ярост, че не обръщат внимание дори на смъртните рани. Галадон сръчка тялото на нападателя стоягата си, за да се увери, че мъжът не се преструва. Може би най-сетне са открили истинската тайна за спиране на болката, каза тихо Раоден. Просто се отказват от човешката си същност, отвърна Галадон и поклати глава, докато продължаваха да се промъкват през бившия пазар на Елантрис минаваха покрай купчини с керамични метални плоскости, гравирани саони. Преди тези предмети имаха чудотворно въздействие и струваха безбожно скъпо. Сега бяха просто препятствия, които Роден Ро трябваше да заобикаля, за да не вдигне шум. Трябваше да вземеш Сейолин, каза тихо Галадон. Роден поклати глава. Сейолин е чудесен войник и добър човек, но хич не го бива в промъкването. Дори аз мога да го чуя. Пък и щеше да настоява да вземем повече стражи отказва да повярва, че мога да се грижа сам за себе си. Галадон погледна към падналия нападател и се усмихна саркастично. Както кажеш, Суле, Роден също се усмихна леко. Добре де, призна той. Можеше да ни е от полза, но неговите хора щяха да ме предпазват. Мислех си, че съм зарязал това отношение в двореца на баща ми. Хората пазят ценностите си, свираме не Галадон. Да не беше ставал толкова незаменим. Коло, прав си, Въздъхна Раоден. Хайде! Те млъкнаха и продължиха с промъкването. Галадон го бе разобеждавал с часове, щом принцът сподели плана си да се промъкнат при Шаор. Доладелецът твърдеше, че е рисковано, опасно, безсмислено и истински глупаво, но не беше склонен да позволи на Раоден да тръгне сам. Принцът знаеше, че е рисковано, безсмислено и всичко останало. Хората на Шаор щяха да ги разкъсат без дори да се замислят, буквално, като се имаше предвид умственото им състояние. През последната седмица бяха направили още три опита да превземат градината. Стражите на Сейолин събираха все повече рани, а хората на Шор ставаха по-диви. Роден поклати глава. Бандата му растеше, но повечето от последователите му бяха физически слаби. Хората на Шаор бяха плашещо силни и до един корави войни. Гневът им даваше сила, и последователите на Роден не можеха да ги удържат още дълго. Трябваше да открие Шор. Беше сигурен, че ако успее да поговори с човека, ще намерят компромис. Твърдяха, че Шор никога не участвал лично в нападенията. Всички наричаха бандата хората на Шаур, ала никой не помнеше да е виждал главатаря лично. Може би беше поредният маняк, неразличим от останалите. Или пък се бе присъединил към хуедите отдавна и бандата продължаваше без главатар. Все пак нещо му подсказваше, че Шаор е жив, а може би просто искаше да го повярва. Трябваше му противник, срещу когото да се изправи. Диваците бяха твърде разпилени, за да бъдат победени лесно, а и превъзхождаха значително като бройка последователите на Раоден. Трябваше Шаор да съществува, да може да бъде убеден и да контролира хората си, иначе групата на Раоден бе загазила сериозно. Вече сме близо, прошепна Галадон. Когато достигнаха крайната улица, чуха някакъв шум и изчакаха търпеливо да отмине. Банката, посочи Галадон, голямата сграда от среща. Стените бяха по-тъмни от обичайния оттенък на слоста. Елантристите са издигнали тази сграда, за да има къде местните търговци да съхраняват парите си. Банка в Елантрис е била много по-сигурна от банка в Кае. Роден кимна. Някои търговци, като баща му, например, нямаха доверие на елантристите те предпочитаха да държат богатството си извън града, което в крайна сметка се бе е оказало разумно. Мислиш ли, че Шаор е вътре? Галадон свира мене. Ако аз трябваше да избирам база, щеше да е тази. Голяма, внушителна сграда с добра защита. Идеална е за щаб. Роден кимна. Да вървим. Банката определено беше обитаема. Слоста по входа беше изтрита от множество стъпки, а отвътре се носеха гласове. Галадон погледна въпросително и принцът кимна. Двамата влязоха. Вътрешността бе по-потискаща и от фасадата, дори за Елантрис. Вратата на трезора, гравирана сао на Едо, бе отворена и отвътре се чуваха гласове. Роден си поедъх, готов да предизвика последния от бандитските главатари. Донесете храна, долетя писклив глас. Роден замръзна. Протегна врат да надникне и се дръпна изненадано. В дъното на трезора върху купчина златни кюлчета стоеше младо момиче в неопетнена розова рокля. Имаше дълга руса коса на аунка, но кожата й беше черно-сива като на останалите елантристи. Пред нея бяха коленичили осем парцеливи мъже, разперили ръце в знак на обожание. «Донесете храна», — повтори момичето с настоятелен глас. «Обезглавете ме и ме хвърлете в долокен», — изруга Галадон. «Какво е това?» — «Шаур», — промълви изумения Траоден. В този миг осъзна, че момичето се взира към тях. «Убийте ги!» – изпищя Шаор. Идо с доми. извика принцът, след което се завъртя и побягна към вратата. «Суле, ако не беше вече мъртъв, щях да те убия!» – каза Галадон. Роден кимна и се облегна уморено на стената. Ставаше все по-слаб. Галадон го бе предупредил. Мускулите на елантристите атрофираха към края на първия месец. Упражненията не можеха да помогнат. Умът продължаваше да работи и плътта не гниеше, но тялото смяташе, че е мъртво. Двамата се бяха отървали със стария трик. Качиха се по една порутена стена и се скриха на покрива. Диваците бяха като псета, но определено нямаха обоняние. Минаха покрай скривалището им поне 5-6 пъти, но така и не погледнаха нагоре. Имаха хъс, но не бяха особено интелигентни. Шор е малко момиче, каза все още шокираният Раоден. Галадон свира мене. И аз не го разбирам. Суле. О, аз разбирам. Просто ми е трудно да повярвам. Видя ли как бяха коленичили пред нея? Това момиче, Шаор, е техният бог. Жив идол. Регресирали са към по-примитивен живот и са приели по-примитивна религия. Внимавай, Суле, предупреди го Галадон. Мнози наказват, че и Джескер е примитивна религия. Е, добре. Роден с жест го подкани да продължат трябваше да кажа по-проста. Открили са нещо необичайно, дете с дълга руса коса, и са решили, че трябва да го почитат. Издигнали са го на алтар, и той има искания към тях. Момичето иска храна, и те му носят. След това то ги благославя. Ами косата, това е перука, обясни Роден. Познавам момичето. Беше дъщеря на един от най-богатите херцози Фарелон. Така и най-порасна коса, затова бащата й подари перука явно жреците не са се сетили да я махнат, когато са я хвърлили тук. Кога е била взета от Шаут? Преди две години. Отвърна Роден. Бащата, Херцог Теории, се опита да го скрие. Винаги е твърдяло, че е умряла от Диония, но се носеха много слухове. Очевидно са верни. Очевидно. Роден поклати глава. Виждал съм я само няколко пъти. Дори не помня как се казва. Беше нещо свързано с Аона Сой. Сойн или нещо такова. Помня само, че беше най-разглезеното и непоносимо дете, което съм виждал. Сигурно е идеална богиня. Галадон направи саркастична гримаса. Е, прав беше за едно. Говоренето с Шаор няма да помогне. Навън беше нетърпима, а тук сигурно е десетократно по-зла. Знае само, че е много гладна, а тези мъже и носят храна. Добър вечер, милорд, поздрави един от стражите, когато завиха за тъгъла и навлязоха в тяхната част на града, или новия Лантрис, както бяха почнали да го наричат хората. Стражът млад мъж на име Дион стискаше здраво самоделно копие. Капитан Сейолин се притесни, когато разбра, че сте изчезнали. Ще му се извиня, Дион, обеща принцът. Двамата с галадон свалиха обувките и ги оставиха при останалите мръсни чифтове до стената, след което си обуха нови. Имаше и кофа с вода, за да измият слуста. Дрехите им бяха все още мръсни. Но нямаше какво да се направи. Платове рядко се намираха, въпреки издирвателните експедиции на Роден. Беше невероятно колко много неща бяха открили. Повечето вещи бяха изгнили, но Елан Трис бе огромен. С малко организация и мотивация бяха намерили множество полезни вещи, от метални глави за копия до все още годна за употреба мебелировка. С помощта на Сейолин Роден бе отцепил защитима част от града в новия Лантрис. Към нея водеха само 11 улици, а през половината периметър имаше стена, чиято оригинална цел им обягваше. Роден бе поставил стражи на всяка улица, за да наблюдават за нападатели. Системата ги предпазваше за сега. За щастие хората на Шаор нападаха на малки групи. Ако стражите на Роден получиха достатъчно бързо предупреждение, те успяваха да се прегрупират и да отблъснат атаката. Но ако Шор организираше мащабна атака от различни посоки, можеше да се стигне до бедствие. Групата на роден, Ро която се състоеше от жени, деца и слаби мъже, нямаше да устои на дивите същества. Сейолин преподаваше бойни умения на годните хора, но се ограничаваше до най-простите тренировки, защото щетите от обучението щяха да са по-сериозни от нападенията на Шор. Хората не очакваха да се стигне до сериозни сблъсъци. Роден чуваше какво говорят за него. Те вярваха, че лорд Дух ще намери начин да привлече Ишаор на своя страна, както бе сторил с Карата и Анден. Роден усети, че му прилушава, когато тръгнаха към църквата. Болката от многобройните охлузвания и натъртвания се стовари отгоре му с задушаващ натиск. Сякаш тялото му бе погълнато от изпепеляващ огън, който унищожаваше плътта, костите и душата. Провали ги каза тихо той. Галадон поклати глава. Не винаги успяваме от първия път. Коло, ще намериш начин. Изобщо не вярвах, че ще стигнеш чак до тук. Бях късметлия. Глупав късметлия. Болката продължаваше да го блъска. Суле, Галадон го изгледа загрижено. Добре ли си? Трябва да съм силен. Те имат нужда да съм силен. Той стена на ум, изтласка агонията и се усмихна слабо. Добре съм. До сега не си изглеждал така соле. Роден поклати глава и се подпря на стената на близката сграда. Ще се оправя. Просто се чудех какво да правим с Шор. Не можем да се разберем, а не можем и да победим само с сила. Все ще измислиш нещо. Окоражи приятеля си Галадон, зарязвайки обичайния си песимизъм. Или ще загинем. Този път наистина ръцете му се уморяваха да стискат тъгъла на стената. Роден въздъхна и се отласна от стената – а камъкът се изрони под пръстите му. Обърна се и огледа изненадано стената. Кахария бе почистил скоро и белият мрамор лъщеше на слънцето, освен на отчупеното място. Май си по-як, отколкото мислиш, подсмихна се Галадон. Роден повдигна вежди и докосна отчупения камък. Той продължи да се рони. Камъкът е мек като пемза. Това е Елантрис, свира мене Галадон. Тук всичко загнива, да, но и мраморът ли? Всичко включително хората. Роден удари отчупената част с друг камък и се посипаха нови парченца. Галадон, всичко е свързано някакси. Дор е свързан с Елантрис, както и с Арелон. Но защо Дор би причинил това Суле? Галадон поклати глава. Защо ще унищожава града? Може би не е Дор. Замисли се Роден. Може би е неговата липса. Магията е била част от града. Всеки камък светъл със собствена светлина след което енергията е изчезнала и градът е останал кух. Като празната раковина на раче, което е станало твърде голямо, камъните са празни. Как може камъните да са празни? Попита на смешливо галадон. Роден отчупи ново парче мрамор и го стри между пръстите си. Ето така, приятелю. Камъкът е бил толкова омагиосен с дор, че е отслабнал непоправимо при Род. Този град наистина е труп, духът му е изчезнал. Разговорът им бе прекъснат от приближаването на изтощения мареше. Милорд, дух, извика той. Какво има? Разтревожи се Раоден. Нова атака? Мареше поклати глава с объркан вид. Не, нещо различно, милорд. Не сме съвсем сигурни. Май има нашествие. От кого? Мареше се усмихна леко и свира мене. Мислим, че е принцеса. Роден бе коленичал на покрива. Галадон беше до него бяха превърнали тази сграда в наблюдателен пункт на портите. От тук се виждаше съвсем добре какво се случва на площада. На стените на Елантрис се бе събрала тълпа. Портите бяха отворени. Този факт беше достатъчно изумителен. Обичайно хвърляха новите и бързаха да затворят, сякаш стражите се бояха. Пред отворените врати имаше още по-разтърсваща гледка. В центъра на площада имаше голяма каруца, теглена от коне, а около нея се бяха струпали добре облечени мъже. Само един човек не изглеждаше притеснен. Висока жена с дълга руса коса. Носеше кафява рокля, а на лакът я й бе превързана черна панделка. Едната й ръка галеше успокоително врата на изнервения кон. На лицето с остри черти имаше интелигентни очи, които разглеждаха мръсния площад с пресметливо изражение. Роден въздъхна. Виждал съм я само през Сеон, промърмори той. Не осъзнавах, че е толкова красива. Познаваш ли я, Суле? Попита изненадано Галадон. Мисля, че съм женен за нея. Това трябва да е Сарене, дъщеря на крал Еван Тео от Теот. Какво прави тук? Зачуди се Галадон. По-интересното е какво прави тук, заедно с десетина от най-важните аристократи на Арелон. Възрастният мъж в дъното е Херцог Роял. Според мнозина това е вторият по човек в кралството. Галадон Кимна а младият джиндосец сигурно е шуден, барон на плантация К. Роден се усмихна. Мислех, че си обикновен фермер. Керванджийският път на Шуден минава през центъра на Доладел, Суле. Всички в страната знаят името му. Аха! Виждам също графовете Ондел и Ейхан. Какво? В името на думи е планирала тази жена? Принцеса Сарене приключи с огледа на Елантрис, сякаш в отговор на въпроса му. Тя тръгна към каруцата и разгони нервните благородници с пренебрежително махване. След това дръпна платнището и разкри товара. Каруцата бе отрупана с храна. И до думи, Изруга Оден. Галадон загазихме. Галадон го изгледа намръщено. В очите му се четеше глад. Какви ги дрънкаш в името на Долокен, Суле? Това е храна и интуицията ми нашепва, че тя ще ни я даде. Какво му е лошото? Сигурно това е вдовишкото изпитание. Досети се Раоден. Само на чужденец би му хрумнало да дойде фелантрис. Суле, кажи какво мислиш, сръга го настойчиво Галадон. Времето е неподходящо, обясни Роден. Нашите хора тък му придобиха чувство на независимост. Започват да мислят за бъдещето и да отхвърлят болката. Ако някой им даде храна, сега ще забравят останалото. За известно време ще бъдат сити, но вдовишкото изпитание трае няколко седмици. След това ще се върнат към глада болката и самосъжалението. Моята принцеса може да унищожи всичко, което успяхме да постигнем. Прав си, осъзна Галадон. Почти бях забравил колко съм гладен, докато не видях храната. Раоден и стена. Какво? Какво ще стане, когато Шаор научи за това? Нейните хора ще нападнат каруцата като глутница вълци. Нямаме представа какво ще се случи, ако убият някой граф или барон. Баща ми търпи елантристите, защото не мисли за тях но ако убият някого от благородниците му, може да реши да ни унищожи. По уличките около площада започваха да се промъкват хора. Все още ги нямаше тези на шор. По-скоро бяха елантристите, които се скитаха из града като сенки. Все повече от тях се присъединяваха към Роден, Ро но сега заради безплатната храна никога нямаше да спечели останалите. Щяха да продължат да скитат безцелно, изгубени в болка и отчаяние. О, любима принцесо! Прошепна Роден. Ро сигурно имаш добри намерения, но раздаването на храна на тези хора е най-лошото, което можеш да сториш. Маряше ги чакаше в подножието на стълбите. Видяхте ли я? Попита той нетърпеливо. Да, каза Роден. Какво иска? Преди принцът да отговори, от към двора долетя твърд женски глас. Ще говоря с тираните на града. Тези, които се наричат Аанден, Карата и Шор. Явете се пред мен. Какво? възкликна изненадано Роден. Тя е очудващо добре информирана, отбеляза Мареше. Е, информацията е малко устаряла, добави Галадон. Роден Ро стисна зъби, докато мислеше трескаво. Мареше изпрати куриер до карата. Нека да ни чака в университета. Да, милорд. Мъжът махна на пратеника. Нека Сейолин и половината му хора също дойдат, допълни Роден. Ро Трябва да се оглеждаме за хората на Шор. Мога да ги повикам лично, ако пожелаете, Милорд, предложи Мареше, винаги готов да впечатли. Не, спря го Роден. Ти трябва да се поупражняваш да бъдеш Анден. 23. Еондел и Шуден настояха да я придружат. Еондел държеше ръка на меча си, винаги го носеше, без да се съобразява с мнението на релонския елит. И гледаше с еднакво подозрение и водача им, и отряда от градската стража, който ги охраняваше. Стражите полагаха всички усилия да изглеждат пренебрежително спокойни. Сякаш всеки ден се разхождаха из Елантрис. Въпреки това, Сарене усещаше напрежението им. В началото всички възразяваха. Било немислимо да се остави да бъде въвлечена във вътрешността на Елантрис, за да се срещне с деспотите. Но Сарене бе решена да докаже, че градът е безвреден. Нямаше как да откаже краткото пътуване, щом искаше да убеди останалите благородници да минат през портите. Почти стигнахме, обясни водачът. Беше висок мъж, почти колкото нея. Е. Сивите петна по кожата му бяха малко по-светли от на останалите, но Сарене не знаеше дали просто е бил по-блед преди или не е прекарал много време в Елантрис. Имаше овално лице, което щеше да бъде хубаво, ако Шаот не го бе унищожил, не беше слуга. Движеше се твърде наперено. Сарене подозираше, че мъжът само се преструва на прост пратеник а всъщност е доверено лице на някой от бандитските главатари. Как се казваш? Попита тя, като внимаваше да запази неутрален тон. Човекът принадлежеше към една от бандите, които властваха в града и поробваха новодошлите, според информаторите на Аше. Мъжът не отвърна веднага. Наричат ме дух, каза той след известен размисъл. Името му отиваше. Подчертаваше, че сега е призрак на предишното си съществуване наближиха голямата сграда, в която според дух се намираше университетът на Елантрис. Сарен е огледана около критично. Сградата беше покрита със странната зелено кафява слуз, като всичко останало и въпреки предишното си величие, сега беше само руина. Принцесата се поколеба, когато водачът им влезе в постройката. Според нея горният етаж имаше сериозно намерение да падне. Тя се обърна към Еондел. Възрастният мъж потърка брадичката си замислено после свира мене и кимна. Сякаш искаше да каже, щом стигнахме до тук. Сарене заряза мислите за нестабилния таван и поведе групата от приятели и войници. За щастие не трябваше да навлизат навътре. В дъното на първата стая стояха няколко елантристи, а тъмните им лице едва се различаваха на оскъдната светлина. Двама бяха стъпили върху останките на каменна маса и се извисяваха леко над останалите. А Анден попита Сарене. И карата, отвърна втората фигура, явно жена, макар че плешивата глава и набръчканото лице не я отличаваха от останалите. Какво искате от нас? Мислех, че двамата сте врагове, каза Сарене подозрително. Наскоро открихме ползата от Съюза, обади се Анден. Беше нисък мъж с предпазливи очи, а лицето му потръпваше като нагризач. Надутото му излъчване бе точно според очакванията на Сарене а онзи, когато наричат Шаор, попита принцесата. Карата се усмихна. Една от въпросните ползи. Мъртъв ли е? А Анден кимна. Вече ние властваме в Елантрис, принцесо. Какво искате от нас? Сарене не отговори веднага. Според плана си трябваше да настрои тримата водачи един срещу друг. Сега трябваше да представи нещата по друг начин пред този съюз. Искам да ви подкупя, каза тя направо. Жената повдигна вежди с интерес, а мъжът изповтя. За какво са ни твоите подкопи, Жено? Саре не познаваше тази игра. А Анден се преструваше на незаинтересуван човек, който няма досек с сериозната политика. Беше срещала много такива, докато служеше в дипломатическия корпус на баща си и бяха умръзнали. Вижте, нека бъдем откровени. Очевидно не сте много добри в блафирането, така че продължителните преговори ще са само загуба на време. Искам да дам храна на хората в Елантрис а вие ще се противопоставите, защото смятате, че това ще отслаби властта ви. В момента сигурно се чудите как да наложите контрол над моите дарове. Мъжът се размърда неловко и сарене се усмихна. За това ще ви подкупя. Какво искате, за да оставите хората да получат храната без проблеми? А Анден примигна. Очевидно не бе сигурен как да реагира. Но жената заговори твърдо. Имате ли писар да запишете исканията ни? Имам. Сарене махна на Шуден да извади хартия и въглен. Списъкът бе голям, по-обширен, отколкото очакваше, и включваше доста странни неща. Предполагаше, че ще поискат оръжия и дори злато. Вместо това исканията на карата започнаха с платове, различни семена, метални плоскости, дървесина, слама и завършиха с масло. Съобщението беше ясно. Властта в Елантрис не зависеше от силата и богатството, а от контрола над първичните ресурси. Сарене се съгласи учтиво. Ако се занимаваше само с Анден, щеше да подбие малко цената, но карата беше твърда и непоклатима. От онези хора, които нямаха търпение за големи пазарлъци. Това ли е всичко? Попита Сарене, докато Шуден записваше последните неща. Като за първите няколко дни, отвърна карата. Сарене присви очи. Добре, но искам да спазвате едно условие. Няма да забранявате на никого да идва на площада управлявайте колкото искате, но нека хората да страдат с пълни стомаси. Имате думата ми, потвърди карата. Няма да спирам никого. Сарене кимна и даде знак, че срещата е приключила. Карата й даде водач, но този път не беше дух. Той остана и се приближи към двамата главатари, докато Сарене излизаше от сградата. Добре ли се получи, милорд? Попита нетърпеливо мареше. Перфектно, отвърна Раоден и проследи с доволен поглед излизащата принцеса. Мареше се усмихна скромно. Да, милорд. Постарах се. Нямам опит с актьорството, но мисля, че представих един решителен и суров лидер. Роден погледна карата. Грубоватата жена едва се удържаше да не се и смее. Само мнителният за наедчия беше чудесен. Нито решителен, нито суров. Хората отвън смятаха, че в Елантрис властват груби и крадливи разбойници. Карата и Мареше бяха изиграли точните образи, които принцесата и спътниците й очакваха. Тя заподозря нещо Суле, отбеляза Галадон, който стоеше в сенките отстрани. Да, но още не знае какво не е наред. Нека си мисли, че Аанден и Карата и кроят някой номер. Това няма да навреди. Галадон поклати глава. А плешивото му теме блесна на оскъдната светлина. С каква цел? Защо не я заведохме в църквата? за да й покажем кои сме ние всъщност. Искаше ми се Галадон, отвърна Роден, но не бива да издаваме нашата тайна. Хората в Арелон толерират Елан Трис, защото жителите му са жалки. Ако открият, че възстановяваме обществото си, страховете им ще избоят. Тълпа страдащи окаяници е едно, а легион от безсмъртни чудовища съвсем друго. Карата кимна мълчаливо. Вечно скептичният галадон само поклати глава, сякаш не знаеше какво да мисли. Е, определено е решителна. Коло, каза той. Решителна е, съгласи се Раоден и продължи развеселено. Май не ме хареса много. Мисли, че си лакей на тираничен деспот, отбеляза карата. За какво да те харесва? Така е, но смятам да добавим клауза в договора, според която да присъствам на всички доставки. Искам да държа по токо щедрата принцеса. Не от онези, които правят нещо без вътрешен мотив, и се чудя защо е решила да проведе изпитанието си точно в Елантрис. Добре мина, каза Йондел, докато гледаше как водачът им се връща в Елантрис. Лесно се измъкнахте, добави Шуден. Нещата, които искат, няма да струват много. Сарене ким налеко и потърка дъските на каруцата с пръсти. Мразя да преговарям с такива хора. Може би ги съдите твърде строго. Продължи Шуден. Не приличат на тирани, а на хора, които се опитват да се справят с много труден живот. Сарене поклати глава. Шуден, трябва да чуеш някой от историите на Аше. Според стражите, щом се появи някой нов, бандите му се нахвърлят като акули. Всички ресурси отиват при водачите, а останалите живеят на ръба на гладната смърт. Шуден повдигна вежди и огледа стражите, източник на информацията й. Мъжете се бяха облегнали лениво на копията си, и гледаха с безразличие, как благородниците разтоварват каруцата. Добре де, призна Сарене и му подаде една штайга с зеленчуци. Сигурно не са най-надежният източник, но пред нас имаме доказателство. Тя махна към фигурите в страничните улички. Виж празните погледи и нервните стъпки. Тези хора живеят в страх, шуден. Виждала съм същото в Хровел, Фьорден и на още много места. Знам как изглежда потиснатият народ. Вярно. Шуден пое щайгата. Но лидерите не ми изглеждаха много по-добре. Може би не са потисници, а еднакво страдащи. Може би, повтори със съмнение Сарене. Милейди, запротестира Еондел, щом тя вдигна нова штайга. Дръпнете се и оставете на нас. Така не е прието. Ще се оправя, Еондел, възрази тя и подаде щайгата на него. Не случайно оставих слугите. Искам всички да участваме. Това включва и вас, милорд. Махна към Мейхан, който се бе скатал на сянка край портата. Ейхан въздъхна и се заклати към каруцата. Денят беше изключително горещ, като заран на пролет, но дори жегата не можеше да изсуши везде същата елантриска слуз. Надявам се, че оценяваш саможертвата ми, Сарене, възкликна дебелият Ейхан. Тази мръсотия ми съсипа на металото. Така ти се пада. Сарене му подаде котия с варени картофи. Казах ти да си облечеш нещо ефтино. «Нямам нищо ефтино, скъпа». Ейхан пое котията с тъжен поглед. «Искаш да кажеш, че наистина си дал пари за онази роба, с която беше на сватбата на Неоден?» Засмя се Роял. Дори не знаех, че съществува подобен оттенък на оранжевото. Графът се намръщи и остави котията до каруцата. Сарене не подаде товар на Херцога, който стоеше в страни. Преди няколко дена в двора се бе вдигнала олелия, когато забелязаха, че той куца според слуховете бил паднал една сутрин, докато ставал от леглото. Заради напереното му поведение, понякога забравяха, че е наистина стар. Сарене влезе в ритъм и започна да подава котиите, поради което не забеляза веднага новия човек, който се бе включил. Докато вземаше една от последните, все пак вдигна поглед и видя на кого я дава. Почти щеше да я изтърве от изненада, когато го разпозна. Ти! Възкликна тя изумено. Елан Трисецът, когато наричаха дух, се усмихна и пое котията от вдървените и пръсти. Чудех се кога ще се усетите, че съм тук. От колко време? О, преди десетина минути. Пристигнах тък му като почнахте. Дух остави котията при останалите. Сарене го гледаше онемяла от каруцата. Явно бе объркала тъмните му ръце с тези на Шуден. Някой прочисти гърлото си и тя осъзна, че е он да очака за котия. Побърза да му подаде една, Зачуди се, защо ли мъжът е дошъл. Твърдеше, че господарят му наредил да дойде и да наблюдава раздаването. Явно Аанден и вярваше толкова, колкото и тя на него. Сарене подаде последните две котии и скочи от каруцата. Стъпи на паветата под лоша гъл и се подхлъзна в мръсотията. Започна да залита и изписка, размахала ръце. Някоя сграбчи и я изправи. Внимавайте, предупреди дух. Ходенето в Елантрис изисква известен опит. Сарене се отскубна от услужливата му прегръдка. Благодаря, прошепна тя, доста неподходящо за принцеса. Дух повдигна вежди и се приближи към арелонските аристократи. Сарене въздъхна и разтърка лакътя си, където я е бе хванал. Докосването му бе странно нежно. Тя разтърси глава, за да прогони тази мисъл. Вниманието й трябваше да се насочи към по-важни неща. Елантристите не се приближаваха. Бяха дошли още някъде около петдесетина, но се спотайваха като птици по сенките. Имаше деца, но повечето бяха на неопределена възраст. Сбръчканата кожа ги караше да изглеждат като роял. Никой не смееше да приближи до храната. Защо не идват? Попита Сарена объркано. Страх ги е, обясни дух, и са недоверчиви. Всичката тази храна им прилича на мираж на иллюзия, каквато сигурно ги е разочаровала множество пъти той говореше нежно, дори със съчувствие. Не звучеше като деспотичен бандитски главатар. Дух посегна и взе една ряпа от близката штайга. Вдигна е леко, сякаш самият той се съмняваше в реалността й. В очите му се четеше стръвен глад на човек, който не е ял като хората от седмици. Сарене осъзна, че той е гладен също като останалите въпреки високия му ранг. Но бе изчакал търпеливо да разтоварят десетки котии с храна. Дух вдигна ряпата и я захапа зеленчукът изхрущя в устата му и сарене си представи лютивия възгорчив вкус. Но в очите му се четеше истинска наслада. Явно неговото действие даде кораж на останалите, защото те тръгнаха напред. Градската стража се сепна и обгради сарене и другите, насочвайки заплашително копия напред. Оставете пространство край котиите, нареди сарене. Стражите се отдръпнаха, за да позволят на елантристите да се приближават по няколко наведнъж. Принцесата и лордовете започнаха да раздават храна на опашката. Дори Ейхан спря да се мръщи и започна да работи мълчаливо. Сарене го видя как подава турба на едно момиченце с плешива глава и набръчкани устни. Детето се усмихна с неподправена невинност и се отдалечи. Ейхан с кришъм обърса сълза, преди да продължи. Получава се, помисли Сарене с облегчение. Що можеше да разчувства Ейхан, щеше да успее и с останалите от двора. Забеляза, че дух стои в края на тълпата, подпираше замислено брадичката си и я изучаваше. Беше разтревожен. Но защо? Защо трябваше да се тревожи? В този миг, докато гледаше очите му, Сарене осъзна истината. Той не беше слуга, беше главатарят и по някаква причина искаше да го скрие от нея. Затова Сарене постъпи както винаги, когато някой опитваше да скрие нещо от нея. Реши да открие какво е то. В него има нещо, Аше, каза тя пред двореца, докато празната каруца се отдалечаваше. Не можеше да повярва, че за цял следовет бяха раздали едва по три порции храна на човек. До утре на обяд, щяха да са свършили, ако не и по-рано. В Кого, милейди, Аше наблюдаваше раздаването от върха на стената, застанал близо до ядон. Разбира се, бе поискал да я придружи, но тя бе забранила. Сеонът беше основният и източник на информация за Елантрис и главатарите, затова не искаше да издава връзката между тях. Водачът обясни Сарене и влезе през окичения сгублени вход на двореца. Ядон си падаше твърде много погублените, поне за нейния вкус. Онзи дух ли? Сарене кимна. Преструва се, че следва заповедите на другите, но не е слуга. А Анден непрекъснато го гледаше, докато преговаряхме, сякаш търсеше одобрение. Възможно ли е да сме объркали имената на водачите? Възможно е, Милейди, признаваше. Но елантристите, с които говорих, бяха сигурни. Поне десетина пъти чух да споменават карата, а Анден и Шор. Никой не говореше за човек на име дух. Приказвал ли си с тях в последно време? Бях насочил усилията си към стражите. Аше изви извина страни, защото един куриер притича край него. Хората имаха навика да пренебрегнат сионите което щеше да е обидно за човешки служител. Аше го приемаше без оплакване и дори непрекъсна диалога. Елантристите не споделиха нищо, освен имената Милейди. За разлика от тях, стражите имаха собствено мнение. По цял ден не правят нищо, само гледат града. Свързах наблюденията им с събраните имена и така изготвих доклада си. Сарене спря и се облегна на една мраморна колона. Той крие нещо. Олеле, измърмори Аше. Милейди, не мислите ли, че се престаравате? Решихте да се опълчите на Гьорна, да освободите жените в двора от мъжко потисничество, да спасите економиката на Арелон и да нахраните Елантрис. Може би трябва да оставите тайните на този мъж на мира. Прав си, кимна Сарене. Твърде заета съм, за да се занимавам с дух. Затова ти ще откриеш какво е намислил. Аз ще въздъхна. Върни се в града, продължи Сарене. Няма нужда да навлизаш навътре. Крайпортите се въртят достатъчно хора. Разпитай за Дух и за съюза между Аанден и Карата. Да, Милейди, чудя се дали не подценихме Елантрис. Не знам, Милейди, казаше. Това е много варварско място. Видях няколко зверства лично и последиците от предишни набези. Всички в града имат рани, а като чувам как стенат, явно много от тях са сериозни. Сигурно често се бият. Сарене кимна отнесено. Не можеше да спре да мисли за дух и как изобщо не приличаше на варварин. Той бе успокоил лордовете, бе разговарял с тях с лекота, сякаш не бе прокълнат. А те, хората, които са го затворили. Към края на следобеда, почти бе взела да го харесва, макар да се притесняваше, че я разиграва. Затова се държеше сдържано и дори студено с него, напомняйки си, че мнозина убийци и тирани изглеждаха приветливи, стига да го искаха но сърцето й подсказваше, че този човек е искрен. Той криеше нещо, но наистина се опитваше да помогне на Елантрис. И по някаква причина бе загрижен за нейното мнение за него. Сарене тръгна към покоите си, опитвайки усилено да се убеди, че и тя не е загрижена какво той мисли за нея. 24. Хратен се потеше в кърваво червената си броня заради яркото слънце. Поне се отешаваше, че представлява впечатляваща гледка с блестящите доспехи, Застанал на стената. Естествено, никой не гледаше към него. Хората бяха насочили вниманието си към Теотската принцеса и раздаването на храна, което бе организирала. Решението й да влезе в Елантрис бе шокирало града. А това, че кралят и бе позволил, още повече. Стените на Елантрис се напълниха отрано с народ. Търговци и благородници се тълпяха по протежението на парапета. Идваха с изражението на хора дошли да гледат сворденски бой са кули. Навеждаха се напред за по-добра видимост, защото предполагаха, че ще се случи истинско нещастие. Според общото мнение, диваците щяха да разкъсат принцесата мигновено, а след това да я изядат. Хратен наблюдаваше с примирение спокойното приближаване на елантристите, които отказваха да изядат поне един страж, камо ли принцесата. Демоните му не желаяха да влизат в ролята си и по лицата на тълпата се четеше разочарование. Ходът на принцесата беше майсторски и покосяваше мита за дяволите му с бруталната коса, наречена истина. След като аристократите на Сарене бяха доказали коража си, влизайки в Елантрис, гордостта щеше да подтикне и други да го сторят. Омразата към елантристите щеше да се изпари. Хората не можеха да се боят от създания, които съжаляваха. След като стана очевидно, че днес няма да има изядени принцеси, хората загубиха интерес, и започнаха да слизат надолу в стабилен, недоволен поток. Хратен повървя с тях до подножието на стълбите, след което се насочи към Дерецкия храм в Кае. Скоро до него спря една карета. Познаваше Аона на вратичката. Ри, херцогът очевидно не беше доволен. Предупредих те за жената. Сега хората няма да намразят Елантрис, а ако това не стане, няма да намразят и Шокорат. Хратен махна с ръка. Усилията на момичето са без значение изобщо не съм убеден. Колко би могла да продължи така? Запита Хратен. Няколко седмици, най-много месец. В момента действията и са новост, но скоро интересът ще отшуми. Съмнявам се, че мнозина благородници ще се присъединят в бъдеще, дори да продължи с храненията. Но щетата е нанесена. Изтъкна Теори. Едва ли, възрази Хратен. Лорд теории минаха само няколко седмици, откакто съм Фарелон. Да, Жената ни причини малка спънка. Но това е дреболия. И двамата знаем, че аристократите са непостоянна тълпа. Как мислиш, колко време ще им трябва да забравят посещенията в Елантрис? Теорий не изглеждаше убеден. Хратен реши да опита друга тактика. Пък и моята работа в Елантрис беше само малка част от плана. Трябва да се фокусираме върху нестабилността на Ядон и срама, който ще изпита при следващото плащане на данъците. Кралят е сключил някакви нови договори с Теот, каза теории. Няма да са достатъчни да покрият загубите му. Отвърна пренебрежително хратен. Финансите му са изчерпани. Аристокрацията няма да стои зад крал, който настоява тя да поддържа определено ниво на богатство, но не спазва собствените си стандарти. Скоро ще започнем да разпространяваме слухове за трудностите на Ядон, продължи Гернат. Повечето висши аристократи са и търговци. Те имат начини да наглеждат конкуренцията. Ще разберат колко зле е Ядон и ще започнат да се оплакват. Оплакванията няма да ме качат на трона. Изтъкна теории. Напротив, настоях ратен. Също така ще намекнем, че ако станете крал, ще осигурите изгодно търговско споразумение с изтока. Ще ви предоставят нужните документи. Ще има достатъчно пари за всички нещо, което Ядон не успя да осигури хората знаят, че страната е на ръба на финансова криза. Фьорден може да ви измъкне от нея. Теория кимна бавно. Хратен въздъхна на ум. От това разбираш, а... Штом не можеше да покръсти аристокрацията, поне можеше да я купи. Тактиката не беше толкова сигурна, но щеше да мине пред теории, докато измисляше по-солиден план. Штом се разбереше, че кралят е фалирал, а теория е богат, имаше и други, възможности за натиск, с които да се направи лесна, макар и внезапна, смяна на управлението. Принцесата беше блокирала грешната интрига. Ядон щеше да падне, докато тя раздава храна на елантристите и се мисли за много хитра, че е провалила плановете му. Предупреждавам те, Хратен, изрече внезапно теории. Аз не съм дерецка марионетка. Водя се по кроежите ти, защото спази обещанието си да ми осигуриш богатство. Но няма да седя безучастно, и да се оставям да ме водиш за носа. Не бих и помислил подобно нещо, ваше благородие, отвърна спокойно хратен. Теори кимна и подвикна на кочияша да спре. Не бяха минали и половината път до Дерецкия храм. Имението ми е в тази посока, каза я досан от Теори и посочи напречната улица. Можеш да продължиш пеша. Хратен стисна зъби. Някой ден трябваше да научи този мъж как да се държи към дерецките жреци но за сега просто слезе от каретата. С оглед на компанията и без това предпочиташе да върви пеш. Не съм виждал подобна реакция в Арелон, отбеляза един жрец. Съгласен съм, отговори събеседникът му. Служа в Кае повече от десетилетие и никога не сме имали повече от няколко покръствания на година. Хратен минат покрай тях на влизане в храма. Бяха дребни жреци и нямаше да им обърне внимание, ако не говореха с Дилав. Наистина мина време съгласи се Дилав. Макар че помня преди години, когато пиратът Дреок Дрезгавия нападна Теот, пак имаше вълна от покръствания в Арелон. Хратен се намръщи. Нещо в думите на Дилав го притесни. Продължи да върви, но хвърли поглед към артета. Дреок Дрезгавия бе нападнал Теот преди 15 години. Беше възможно Дилав да помни събития от детството си, но откъде щеше да знае как са вървели покръстванията. Явно беше по-възрастен, отколкото хратен предполагаше. Много повече. Той се замисли за лицето на Дилав. Беше му дал около 25 години, но по лицето му си личаха белези от възрастта, почти незабележими. Явно артетът бе от онези късметлии, които изглеждаха много по-млади. Арелонският жрец се правеше на неопитен, но кроежите и плановете му издаваха скрита зрелост. Дилав бе много по-опитен, отколкото се правеше. Но какво значеше това? Хратен поклати глава и отвори вратата на покоите си. Властта на Дилав се увеличаваше, защото Хратен не можеше да намери подходящ и ревностен кандидат за нов главен артет. Още трима бяха отказали поста. Вече не подозираше, а бе сигурен, че Дилав има нещо общо. По-старе, отколкото предполагам, и печели влияние на жреците в Кай от много време, Дилав твърдеше, че много от първите вярващи са дошли с него от Южен Арелон. Преди колко време бе пристигнал в Кае, Очевидно по времето на Фьон, но и старият артет бе тук отдавна. Дилав явно бе в града от години. Сигурно през цялото време бе печелил влияние и авторитет сред останалите. Като се имаше предвид фанатичната му вяра в Шудерет, несъмнено се бездушил с най-консервативните и твърди артети. Точно тези, които Хратен бе оставил в града при първоначалното прочистване беше отпратил по-малко от дадените, които вероятно бяха обидени и притеснени от фанатизма на Дилав. Без да иска беше разчистил пътя в полза на арелонския жрец. Хратен седна на бюрото си, обезпокоен от това разкритие. Нищо чудно, че не можеше да намери нов главен ртет. Тези, които бяха останали, познаваха Дилав добре, или се страхуваха да приемат поста, или бяха подкупени, за да не се пречкат. И все пак бе невъзможно да е обсебил чак всички трябваше да продължи да търси. Все някога един от жреците щеше да приеме поста. Въпреки това, се притесняваше от изненадващата ефективност на Дилав. Артетът го държеше здраво с две неща. Първо, имаше власт над някой от най-влиятелните му поддръжници заради одивските клетви. Второ, неофициалната му власт над храма ставаше все по-силна. Поради липсата на главен артет, и за етоста на Хратен, в срещи с аристократи, Дилав си присвояваше всекидневния контрол над Дерецката църква в Арелон. Отгоре на всичко имаше по-тревожен проблем нещо по-обезоръжаващо от усилията на Сарене и интригите на Дилав, срещу което Хратен не искаше да се изправи. Знаеше, че срещу тях двамата може да излезе победител. Но собствените му колебания бяха нещо друго. Бръкна в чекмеджето и извади малка книжка. Помнеше как я бе прибрал както всеки път при безбройните премествания. Нея бе отварял от години, но имаше толкова малко вещи, че никога не му се бе налагало да я зареже. Прелисти няколко пожълтели страници, докато открие каквото търсеше. Открих насока. Преди живеех, но не знаех защо. Сега имам цел. Тя прославя всичките ми действия. Сега служа на империята на бог Джадет и службата ми е пряко свързана с него. Важен съм. Дерецките жреци бяха обучени да записват духовните си изживявания, но Хратен никога не бе особено съвестен в тази насока. Имаше само няколко записки, включително и тази направена едва няколко седмици, след като бе станал жрец. Точно преди да влезе в манастира Декор. Какво стана с вярата ти, Хратен? Въпросът на Умин продължаваше да го тързае. Гласът на корадския свещеник продължаваше да шепне в главата му, настояваше да разбере смисъла на проповедите му дали Хратен бе станал циничен в дейността си, просто заради безкрайното повторение, дали проповядването се бе превърнало в логическо предизвикателство, вместо в духовна задача. До някъде бе така. Наслаждаваше се на планирането, конфронтацията и мисленето, което изискваше покръстването на цял народ от еретици. Въпреки, че Дилав го разсейваше, все още намираше тръпка в предизвикателството на Арелон. Но какво бе станало с младия хратен? С вярата, и немислимата страст, които бе изпитвал някога, почти не го помнеше. Тази част от живота му бе минала бързо, а вярата се бе трансформирала от изгарящ пламък в приятна топлина. Защо се опитваше да успее в Арелон, заради известността ли? Човекът, който покръстеше Арелон, щеше да бъде запомнен в аналите на Дерецката църква. Дали беше от желанието да се подчинява? Все пак имаше директна заповед от Вирна. Може би наистина вярваше, че смяната на вярата ще помогне на тези хора. Беше решен да успее в Арелон, без да се стига до кръвопролития, като тези, които бе причинил в Доладел. Дали наистина се опитваше да спаси живота на хората, или знаеше, че спокойното завоевание е по-трудно и съответно по-голямо предизвикателство, нямаше яснота в сърцето му. То беше като стая пълна с дим. Дилав бавно увеличаваше властта си това само по себе си не бе по-страшно от колебанията на Хратен. Може би Дилав бе прав в опитите си да го измести, може би Арелон щеше да е по-добре с Дилав на чело. Той нямаше да се тревожи за последствията от кървава революция, защото бе убеден, че хората ще са по-добре с Шудерет, дори покръстването им да изисква клане. Дилав имаше вяра. Вярваше в това, което правеше. А какво имаше Хратен, вече не беше съвсем сигурен. 25. Май тя има повече нужда от храна, отколкото ние, каза Роден, докато гледаше скептично клещавата турена. Дъщерята на Ейхан беше прибрала кестенявата си коса с шал и носеше проста синя рокля. Сигурно е беше заела от някоя прислужница, като си имаше предвид колко екстравагантен бе гардеробът на арелонските аристократки. Дръж се добре с нея, нареди сарене и му подаде котия от каруцата. Тя е единствената жена, която събра смелост да дойде, и то само защото помолих Шуден да я покани. Ако оплашиш момичето, никой от останалите няма да припари тук. Да, Ваше Височество, леко се поклони Раоден. Неколкодневното раздаване на храна бе смекчило омразата й, но тя си оставаше студена. Отговаряше на коментарите му и дори завързваше разговор, но не позволяваше да се сприятелят. Тази седмица бе невъобразимо изнервяща за Раоден беше прекарал времето си в Елантрис да свиква с неговите странности. Тази седмица бе принуден отново да се сблъска с познатото. В някаква степен беше по-тежко. Можеше да приеме Елантрис като източник на болка. Да види приятелите си по същия начин беше съвсем различно. Дори сега Шуден стоеше до момичето Торена, държеше я за лакътя и я окоръжаваше да се приближи към опашката за храна. Той беше един от най-близките му приятели. Двамата с часове бяха обсъждали обществените проблеми на Арелон. Сега Шуден почти не го забелязваше. Същото се отнасяше за Еондел, Кайн Роял и дори Лукел. Те бяха другари на красивия принц Роден, Ро но не и на прокълнатото същество, наречено Дух. Въпреки това, Роден Ро не изпитваше горчивина. Не можеше да им се сърди, че не го разпознават. Вече и сам не се познаваше с набръчканата кожа и изпосталялото тяло. Дори гласът му беше различен до някъде от потайността, го болеше повече, отколкото от невежеството на приятелите му. Не можеше да им се разкрие, защото тази новина щеше да унищожи Арелон. Знаеше, че популярността му далеч надхвърля тази на баща му. Някои хора щяха да го последват, без значение, че беше Елан Гражданската война нямаше да помогне на никого и накрая Раоден сигурно щеше да изгуби главата си. Не, определено трябваше да остане скрит приятелите му само щяха да изпитат объркване и болка, ако научат какво го е сполетяло. Но прикриването на самоличността му изискваше внимание. Лицето и гласът му бяха променени, но маниерите си оставаха същите. Нарочно се опитваше да страни от тези, които го познаваха твърде добре. Държеше се весело и приятелски, но не твърде открито. Това бе една от причините да се върти около Сарене. Тя не го беше виждала и край нея нямаше нужда да се преструва до някъде това бе нещо като тест. Любопитно му беше да види как щяха да се разбират като съпруг и съпруга, без да се съобразява с политическата необходимост на брака им. Явно първоначалното му мнение за нея беше правилно. Харесваше я. Сарене потвърждаваше написаното в писмата. Не приличаше на жените, край които бе израснал в Арелонския двор. Беше силна и решителна. Не навеждаше очи, когато я заговореше мъж, без значение каква бе титлата му даваше заповеди с естествена лекота и не се преструваше на слава, за да предизвика мъжкото внимание, и лордовете я следваха. Еон Дел, Шуден и дори Херцог Роял се вслушваха в преценката й и се подчиняваха на заповедите, сякаш беше крал. При това го правеха без горчивина в очите. Тя им нареждаше учтиво и те се подчиняваха с желание. Роден можеше само да се усмихва изумено на него му трябваха години, за да спечели доверието на тези мъже. Тя бе успяла само за няколко седмици. Беше впечатляваща във всичко, интелигентна, красива и силна. Само трябваше да я убеди да не го мрази. Роден въздъхна и продължи да работи. С изключение на Шуден всички от присъстващите благородници бяха нови. Повечето бяха незначителни аристократи, но имаше и няколко важни фигури. Херцог Теории, например, който стоеше отстрани, и наблюдаваше мързеливо разтоварването. Не участваше лично, но бе довел прислужник да го замести. Явно херцогът избягваше всякакви усилия. Роден поклати глава. Никога не го бе харесвал. Веднъж бе опитал да го привлече в опозицията на краля. Теори бе попитал с прозявка колко ще му бъде платено и се бе засмял, когато Роден се отдалечи възмутено. Така и не можеше да реши дали Теори наистина беше прекомерно алчен, или просто се забавляваше, очаквайки реакцията му. Роден изгледа останалите аристократи. Както винаги, новодошлите се бяха скупчили нервно около каруцата, която разтоварваха. Беше негов ред. Той се приближи усмихнато, представи се и стисна няколко ръце, предимно без желанието на собствениците им. След няколко минути напрежението взе да се стопява. Хората виждаха, че поне един елантрисец не се готви да ги изяде а и никой от предишните посетители не бе повален от шаут, така че нямаше защо да се страхуват от заразяване. Постепенно се отпуснаха и се поддадоха на очарованието му. А климатизирането на аристократите бе задача, с която се бе натоварил доброволно. Още на втория ден бе станало очевидно, че Сарене не разполага с голямо влияние извън бившия му кръг. Ако Роден не се бе намесил, вероятно втората група още щеше да стои стреснато около каруцата. Сарене не му беше благодарила за усилията, но кимна признателно. След това прие Раоден да присъства на всяка следваща доставка. За него беше странно да участва в събитие, което пряко унищожаваше всичко, което се стремеше да постигне в Елантрис. Но освен ако не създадеше сериозен инцидент, нямаше как да спре Сарене. От друга страна, Карата и Мареше получаваха важни стоки за своето съдействие. Щеше да им се наложи да изграждат много неща отново след изпитанието на Сарене, но забавенето си струваше. Стига да оцелееше до тогава. Тази мисъл внезапно му припомни за болките. Както винаги бяха с него и подкопаваха решителността му. Вече не можеше да ги преброи, но всяка носеше чувството за агония. Сякаш неговата болка набъбваше по-бързо, отколкото при останалите. Одраскването на ръката му изглеждаше като рана от рамото до пръстите а болката от отдавна натъртения палец стигаше чак до коляното. Като че ли беше фелантрис от година, а не само от месец. Може би болката не ставаше по-силна. Може би просто той бе по-слаб от останалите. Във всеки случай нямаше да издържи още дълго. Щеше да дойде ден, след месец или два, когато нямаше да се оттърси от болката и щяха да го сложат в залата на падналите. Тогава щеше да се отдаде изцяло на ревливата агония. Той изтика тези мисли назад и се съсредоточи върху раздаването на храна. Опитваше да се разсее с работата и това помагаше до някъде. Но болката още дебнеше в него като звяр в сенките с гладни червени очи. Всеки елантрисец получаваше малка турба с разнообразна готова храна. Днешната порция беше като предишните, но изненадващо, Сарене бе намерила от някъде джиндоски кисели пъпеши. Червените плодове бяха с размера на юмрук, и блестяха в штайгата си, въпреки че още не им беше сезонът. Роден пускаше по един плод във всяка турба, заедно с варена царевица, няколко вида зеленчуци и малко хлебче. Елантристите приемаха храната с благодарност и алчност. Повечето се дърпаха от каруцата веднага, за да ядат в усамотение. Все още не можеха да повярват, че никой няма да им отнеме храната. В един момент пред него се появи познато лице Галадон носеше парцеливата си одежда, както и прокъсано на метало от събраните платове. Доладелецът му подаде турбата си и Раоден я подмени сръчно с друга, която съдържаше петкратно по-голяма дажба. Беше толкова пълна, че трудно я вдигаше с слабата си елантриска ръка. Галадон я взе и я прикри на металото си от случайните наблюдатели. След това побърза да се стопи в тълпата. Сейолин мареше и карата също щяха да минат, и да получат подобни турби. Те складираха по-трайната храна, а останалото раздаваха на хуедите. Някои от падналите реагираха на храната и Раоден се надяваше, че ако ядат редовно, може би ще възвърнат разсъдъка си. За сега обаче не се получаваше. Вратата издумтя, когато се затвори. Звукът напомни на Раоден за първия му ден в Елантрис. По това време, болката му беше само емоционална и сравнително слаба. Ако беше осъзнал в какво се забърква, вероятно щеше да се свие да легне при хуедите още тогава. Той обърна гръб на портата. Мареше и Галадон стояха в центъра на площада и гледаха съндъците, които Сарене бе оставила, за да изпълни последните искания на карата. Моля ви, кажете ми, че сте измислили как да ги пренесем, обърна се Раоден към приятелите си. Последните няколко пъти пренасеха съндъците един по един до новия лантрис, а отслабените им мускули се бунтуваха от това усилие. Разбира се, и сумтя мареше. Поне би трябвало да работи. Дребният мъж измъкна голям лист ламарина от близката купчина буклуци. Четирите страни бяха леко извити, а отпред имаше три въжета. Шейна, предположи Галадон. Дъното е намазано с слус, обясни Мареше. Не можах да намеря здрави колела Елантрис, но би трябвало да проработи. Улиците са покрити с слуз, която ще намали триенето. Галадон изръмжа и преглътнаха пливия си коментар. Колкото и неогледно да изглеждаше шейната, определено щеше да им спести време. Иначе щяха да сноват десетина пъти между площада и църквата. Всъщност, шейната се плъзгаше доста прилично. Поне докато слоста не се изтърка и улиците не станаха твърде тесни и задръстени с останки. Стана още по-трудно да я влачат по изчистените улици на новия лантрис. Въпреки това, дори Галадон трябваше да признае, че си спестиха доста време. Най-накрая да измислиш нещо полезно. Изръмжа Доладелецът, когато стигнаха пред храма. Мареше и сумтя пренебрежително, но Роден Ро виждаше задоволството в очите му. Галадон упорито отказваше да признае гениалността на дребосъка. Доладелецът все мърмореше, че не е нужно да раздуват повече егото на Мареше, макар Роден Ро да смяташе, че това е невъзможно. Да видим какво ни е пратила принцесата този път, усмихна се принцът и отвори първия съндък. Внимавай за зми, предупреди го Галадон. Роден се засмя и остави капака на улицата. Вътре имаше няколко топа плат, боядисан в отвратително ярко оранжево. Галадон се намръщи. Суле, това е най-гнусният цвят, който съм виждал през живота си. Съгласен съм, отвърна Роден с усмивка. Не си много разочарован. А, дълбоко съм погносен, но ме забавлява изобретателността и да ни дразни. Галадон изръмжа и посегна към втория съндък, докато Роден опипваше плата. Доладелецът беше прав. Цветът наистина бе крайно кичозен. Размяната на искания и стоки между сарене и главатарите се бе превърнала в игра. Мереше и карата прекарваха часове в съчиняване на искания, но Сарене винаги намираше начин да ги обърне срещу тях. О, това наистина ще ти хареса! възкликна Галадон, като надникна в следващия съндък. Какво? нашата стомана, обясни доладелецът. Предишния път бяха поискали 20 листа, вълцувана стомана, Сарена им бе изпратила 20 тенекии, които бяха толкова тънки, че сигурно щяха да отлетят, ако духнеше по-силен вятър. Този път си бяха поискали стомана с определено тегло. Галадон бръкна и извади шепа пирони. Огънати пирони. Сигурно са хиляди. Роден се засмя. Е, Сигурен съм, че все ще им намерим някакво приложение. За щастие, ковачът Еоник бе един от хората, които бяха останали с Роден. Галадон пусна пироните обратно и повдигна скептично рамене. Останалите стоки не бяха толкова зле. Храната беше престояла, но ставаше за ядене. Маслото гореше, макар и с отвратителна миризма. Роден се чудеше откъде го е изнамерила принцесата. Ножовете бяха остри, но без дръжки поне не се е досетила защо искаме дървени съндъци, каза Раоден и ги огледа. Зърното беше с добро качество, а дъските да от съндъците щяха да намерят най-различни приложения. Няма да се очудя, ако другия път ни прати неошкурени, за да ни се забият трески в ръцете, промърмори галадон и извади оплетеното въже, дивейки се къде му е краят. Суле, ако съдбата ти е била да живееш с тази жена, тогава ти е оказал милост, като те е пратил тук, не е толкова лоша. Защити я Раоден и застана до Мареше, който започна да записва инвентара. Според мен е странно, милорд, каза за наедчията. Защо си дава толкова труд само да ни ядосва? Не се ли бои, че ще развалим сделката? Навярно подозира с колко малко власт разполагаме в действителност. Роден поклати глава. Изпълнява исканията ни, за да не наруши обещанието си, но не изпитва желание да ни помогне. Знае, че не можем да спрем хората да приемат храната й. Мареше кимна и се върна към списъка. Хайде, Галадон, подвикна принцът и взе храната за хоедите. Да намерим карата. Новия лантрис изглеждаше пуст. Преди пристигането на Сарене, тук се бяха събрали към сто души. Сега бяха около 20, без да се броят децата и хоедите. Повечето от останалите бяха спасените от Раоден като Мареше и Сейолин. Те не познаваха друг живот, освен в новия лантрис, и не искаха да го зарежат. Другите, които се бяха присламчили по-късно, не се чувстваха свързани с каузата на Раоден. Те напуснаха веднага, щом Сарена им предложи по-лесен живот. Повечето се мутаяха из улиците около площада и чакаха следващата доставка. Тъжно, коло, подхвърли галадон, взрян в чистите, но празни къщи. Да, кимна Раоден получи се макар и само за седмица. Пак ще се получи. Суле, успокои го Галадон. Толкова се мъчихме да им помогнем да станат отново хора, а те зарязаха всичко. И сега само чакат с отворена уста. Чудя се дали Сарене ще осъзнае, че трите и яденета свършват за няколко минути. Принцесата се мъчи да победи глада, но хората изяждат храната толкова бързо, че после им е лошо за няколко часа, а след това гладуват цял ден. Елантриското тяло – не работи като нормалното. Сам го каза Суле, посочи Галадон. Гладът е психологически. Телата ни не се нуждаят от храна, Дор ни поддържа. Роден кимна. Е, поне не се пръскат от прияждане. В началото се боеше, че може и това да се случи. За щастие, щом стомахът се напълнеше, храносмилателната система заработваше отново. Подобно на мускулите, тя все още реагираше на стимули. Продължиха да вървят и видяха кахар, да търка една стена с четка, която му бяха осигурили при последната доставка. Лицето му беше спокойно и безгрижно. Сякаш не забелязваше, че помощниците му са изчезнали. Той вдигна поглед и огледа Роден и Галадон критично. «Милорд, защо не сте се преоблекли?» – попита укорно. Роден погледна елантриските си парцали. «Нямах време, Кахар. След целия труд на господарката Маре да ви ошие подходящ костюм, милорд. Добре де, усмихна се виновно Роден. Виждал ли си карата? Тя е в залата на падналите, милорд, при хуедите. Роден и Галадон послушаха съвета на стария чистач и се преоблякоха, преди да отидат при карата. Принцът мигновено се почувства по-добре. Беше забравил какво е да сложиш нови и чисти дрехи, които да не миришат и да не са омазани с лус. Разбира се, имаше какво да се желая от към колорит, защото Сарене се бе постарала сериозно. Роден се огледа в една полирана метална плоскост. Ризата му беше жълта на сини раета, панталоните ярко червени, а сакото бе в отровно зеленикав цвят. Като цяло приличаше на изгубена тропическа птица. Единственото му утешение бе, че Галадон беше още по-зле. Едрият тъмнокож доладелец изглеждаше много нещастен в розово и светло зелено. Не гледай толкова тъжно, Галадон, засмя се принцът. Нали доладелците уж си падали пошарени дрехи? Това се отнася за аристокрацията, гражданите и републиканците. Аз съм фермер. Розовото не е особено подходящо за мен. Коло. Той погледна Роден с присвити очи. Ако кажеш, че приличам на плод Катари, ще съблека туниката и ще те удуша с нея. Принцът се засмя. Някой ден ще намеря учителя, който ми каза, че доладелците били спокойни хора. И ще го накарам да изкара цяла седмица в една стая с теб, приятелю. Галадон израмжа и не отговори. «Хайде!» – махна му Раоден и излезе от задната стая на храма. Откриха карата пред залата с и конец в ръка. Сейолин стоеше до нея, запретнал ризата си да оголи продълговатата рана на ръката си. Нямаше кръв, но плътта бе тъмна и хлъзгава. Карата я зашиваше с равномерни бодове. Сейолин! – възкликна Раоден. «Какво стана?» – войникът се засрами. «Сякаш не го болеше», макар че нормалните хора щяха да припаднат от силна болка и от загуба на кръв. Подхлъзнах се, милорд, и един от тях ме докопа. Роден огледа раната намръщено. Хората на Сейолин не се бяха разбягали като другите. Те бяха дисциплинирани и наси и помисляха да зарежат новите си отговорности. Но поначало не бяха много и едва успяваха да опазят улиците, водещи от площада към територията на Шор. Всеки ден, докато останалите елантристи се огощаваха с храната на Сарене, войниците на Сейолин водеха люта битка, за да отблъскват озверелите диваци от площада. Понякога воят им се чуваше от далечно разстояние. Съжалявам, Сейолин, каза Роден. Няма нищо, Милорд, отвърна храбро войникът. За жалост, тази рана бе на ръката, с която държеше меча. Милорд, започна той и извърна поглед. Какво има? Днес загубихме още един човек. Едва ги отблъснахме. Сега, след като съм ранен, ще стане още по-трудно, Милорд. Бойците ми са смели и добре екипирани, но няма да издържат още дълго. Роден кимна. Ще измисля нещо. Мъжът му изглеждаше разколебан и той почувства вина. Сейолин, как получи такава рана? До сега хората на Шор носеха само тояги и камъни. Променят се, Милорд, отвърна войникът. Вече неколцина имат мечове. А и щом повалят някого от нашите, вземат му оръжието. Роден повдигна вежди изненадано. Наистина ли? Да, милорд. Това важно ли е? Много. Означава, че хората на Шаор не са толкова диви, колкото изглеждат. Достатъчно умни са, щом се адаптират. Явно поне част от лудостта им е преструвка. Долок е не преструвка. И сумтя Галадон. Е, не чак преструвка. Съгласи се, Роден. Държат се така, защото им е по-лесно да се справят с болката. Но ако им дадем друга възможност, може и да я приемат. Можем да ги пуснем на площада, милорд, предложи колебливо се Йолин и стена леко, когато карата приключи с последния шеф. Жената си разбираше от работата, бе срещнала съпруга си, докато служеше като лечителка в един наемнически отряд. Не, отвърна Роден. Дори да не убият някого от благородниците, градската стража ще ги изколи. Да не би да е зле, Суле, попита Галадон с зъл блясък в очите. Определено ще е, натъртира Оден. Според мен Сарене има някакъв замисъл, щом провежда изпитанието си тук. Води различни благородници всеки ден, сякаш искате да свикнат сел трис. И каква полза, вметна карата, докато прибираше шивашките пособия. Не знам, свира не принцът, но за нея е важно. Ако хората на шора такуват, ще унищожат постигнатото от принцесата. Опитах да я предупредя, че не всички Фелантрис са толкова кротки, но не мисля, че ми повярва. Ще се наложи да отблъскваме хората на Шаор, докато Сарене не приключи. И колко ще продължи, попита Галадон. Само до ми знае, поклати глава Роден. Не желая да ми каже. Става подозрител на всеки път, като се опитам да измъкна информация. Галадон хвърли поглед към ранената ръка на Сиолин. Суле по-добре я накарай да приключи скоро или поне я подготви да се сблъска с няколко десетки обезумели диваци. Коло. Роден кимна. Точка в центъра, линия на няколко сантиметра над нея и още една от дясната страна. Това бе началната конструкция на всеки аон. Роден продължи да рисува. Пръстите му се движеха бързо и деликатно, оставяха светеща следа за себе си. Допълни рамката около точката и нарисува два широки кръга около нея. Аон Тия, символът за пътуване, не спря до там. Нарисува две дълги черти, които излизаха от тъглите на рамката. Знак, че Аона трябва да засегне само него. След това добави четири малки Аона отдолу, за да оточни разстоянието, на което искаше да се премести. Няколко пресечени черти отгоре инструктираха Аона да изчака с задействането, докато той покаже, че е готов, като го чукне в центъра. Всяка точка и линия бе очертана прецизно дължината и размерът бяха от съществено значение за изчисленията му. Това си оставаше относително прост АОН, не като сложните лекуващи символи, които имаше в книгата. Все пак Роден бе горд с напредъка на уменията му. Трябваха му няколко дена да освои корекциите на АОНа Тия, за да се премести точно на 10 дължини. Изгледа светещия символ с доволна усмивка, докато той не примигна и не изчезна без никакъв ефект. Ставаш все по-добър, Суле, отбеляза Галадон, който се бе облегнал на прозореца и надничаше в храма. Роден Ро поклати глава. Имам още много за учене, приятелю. Доладелецът свира мене. Беше спрял да убеждава Роден, Ро че практикуването на Аондор е безполезно. Каквото и да станеше, принцът прекарваше по няколко часа на ден в рисуване на Аони. Това го успокояваше. Болката отслабваше и той се потапеше във вътрешен мир в тези кратки часове. Как е реколтата? Попита Роден. Галадон се завъртя и тръгна към градината. Растенията бяха съвсем дребни, едва се бяха подали. През прозореца Роден виждаше, че стъблата им почват да вехнат. Повечето работници бяха изчезнали през последната седмица и сега само Галадон се занимаваше с малката градинка. Той ходеше до кладенеца всеки ден, но не можеше да носи много вода. А и кофата, която им бе дала Сарене, бе пробита. Ще издържат. Прецени Галадон. Напомни на карата да поиска тор при следващата доставка. Роден поклати глава. Не можем, приятелю. Кралят не трябва да разбира, че сами си отглеждаме храна. Галадон се намръщи. Е, сигурно можем да си поискаме малко говежди лайна. Твърде е очевидно. Тогава поиска и риба. Кажи, че внезапно много ти се е дояло. Роден въздъхна и кимна. Трябваше да помисли повече, преди да разположи градината под прозореца си вонята на гниеща риба не беше нещо, което очакваше с нетърпение. Онзи Аон от книгата ли го научи, попита Галадон, когато се върна до прозореца и се облегна лениво. Какво трябва да прави? Аон тия ли? Той е за транспортиране. Преди Реот, с него е можело да се пренесеш от Елантрис до другия край на света. В книгата се споменава като един от най-опасните Аони. Опасни ли? трябва много прецизно да определиш разстоянието, което искаш да изминеш. Ако го накараш да те прехвърли на 10 крачки, ще го направи без значение какво има там. Може да се материализираш насред някоя каменна стена. Значи научи бая неща от книгата, а роден свира мене. Някои работи. Предимно намеци. Той прелисти до една страница, която си бе отбелязал. Като този случай, 10 години преди Реот, един човек довел жена си да я излекуват от парализа, но лечителят нарисувал Йен с малка грешка и вместо да изчезне, а онът примигнал и облял горката жена с червена светлина. По кожата й се появили черни петна и скоро косата й опадала. Познато ли ти звучи? Галадон вдигна вежди заинтригувано. Тя умряла скоро след това, продължи Раоден. Хвърлила се от една сграда, защото не можела да понася болката. Галадон се намръщи. Какво е сгрешил лечителят? Не било толкова грешка, колкото пропуск. Изтървал една от трите основни линии. Глупава грешка, но не би трябвало да предизвика чак такъв драстичен ефект. Роден спря и загледа страницата замислено. Сякаш почти. Какво, Осуле? Ами. А онът не бил довършен, нали? Коло. Значи, може би и лекуването е започнало, но не е могло да приключи заради непълните инструкции. Ами ако грешката е създала действащ Аон, който е достигнал до Дор, но не е могъл да осигури достатъчно енергия, за да довърши започнатото. Какво намекваш, Суле? Роден се опули. Че не сме мъртви, приятелю. Нямаме сърцебиене. Не дишаме. Нямаме кръв. Как да се съглася с теб? Не, наистина. Роден се развълнува. Не виждаш ли? Нашите тела са в капана на половинчата трансформация. Процесът е започнал, но нещо го блокира, също като при лечението на жената. Дор все още е в нас и чака указания, за да довърши започнатото. Не съм сигурен, че те разбирам. Суле, отвърна колебливо Галадон. Роден не го слушаше. Затова телата ни не се лекуват. Все едно времето е спряло. Замръзнали сме като риба в буцалет. Болката не се маха, защото телата ни не отчитат, че минава време те са заседнали и чакат довършването на трансформацията. Косата пада и не никне нова да я замени. Кожата става на петна, когато шаут започва и остава до там. Според мен си фантазираш, Суле, каза Галадон. Може, съгласи се Роден. Но съм убеден, че е вярно. Нещо блокира Дор. Усещам го при аоните. Енергията се опитва да излезе, но нещо и пречи. Сякаш рисунките са объркани. Той се вгледа в приятеля си. Не сме мъртви, Галадон. Нито прокълнати. Просто сме недовършени. Страхотно, Суле. Сега само трябва да разбереш защо. Роден кимна. Бяха разбрали още нещо, но истинската мистерия, причината за рухването на Елантрис, още им обягваше. Доладелецът отново се обърна към растенията си. Радвам се, че книгата ти е от помощ. Роден наклони глава. Галадон, чакай малко. Доладелецът се завъртя с въпросителен поглед. Ти всъщност не се интересуваше от проучванията ми, нали? Просто искаше да знаеш дали книгата е била полезна. Защо да ме е грижа? Свираме не галадон. Не знам, каза Раоден, но пък държиш в тайна кабинета си. Не го показваш на никого, дори сам не ходиш там. Какво му е толкова страшното на това място и на книгите? Нищо, смотолеви доладелецът. Просто не искам да се похъбят. Как изобщо го намери? продължи Роден и се облегна на прозореца. Каза, че си Фелантрис от няколко месеца, но май познаваш всяка уличка. Заведеме право в банката на Шаор, а пазарът не е място, което си проучил случайно. Доладелецът започна да се чувства неудобно. Човек не може ли да скрие нищо от теб, Роден? Измърмори той накрая. Трябва ли да изкопчваш всичко? Принцът се сепна от внезапното напрежение на приятеля си. Съжалявам, Заекна той, осъзнал, че думите му звучат обвинително. Галадон го подкрепеше от самото му пристигане. Засрами се и понече да остави доладелеца сам. «Баща ми беше елънтрисец», каза тихо Галадон. Роден се закова на място и погледна към него. Едрият доладелец бе седнал на прясно на поената пръст и гледаше малкото стъбло царевица пред себе си. «Живях с него, докато не станах достатъчно голям, за да се махна». Винаги съм мислил, че е лошо за един доладелец да живее в Арелон, далеч от дома и семейството си. Сигурно за това Дор реши да ми прати същото проклятие. Всички твърдяха, че Елантрис е най-благословеният град, но баща ми не беше щастлив тук. Явно дори в Рая има хора, които не се вписват. Той беше учен, онзи кабинет е негов. Въпреки това, никога не спираше да мисли за доладел. Изучаваше земеделие и агрономство. Макар да бяха безполезни фелантрис, защо да се трудиш, когато можеш да превърнеш и буклука в храна? Галадон въздъхна и стри малко пръст между пръстите си. Потърка ги за момент и остави песачинките да паднат на земята. Искаше му се да бе изучавал лечителство, когато една сутрин откри, че майка ми умира. Някои болести се развиваха толкова бързо, че дори фелантрис не можеха да бъдат спрени. Баща ми беше единственият депресиран фелантрисец. Когато съм виждал. Тогава окончателно разбрах, че не са богове, защото божествата не могат да изпитват подобна мъка. Не можеше да се върне от дома. Елантристите и тогава бяха толкова недолюбвани, колкото и сега, без значение колко красиви бяха. Хората не искат да живеят с нещо по-могъщо. Те не търпят такива очевидни знаци за собствената си незначителност. Поне беше доволен, когато се върнах в Доладел. Заръча ми да стана фермер. Оставих го тъжен, самотен бог в божествен град, желаещ единствено свободата да е отново нормален човек. Умря около година след като се махнах. Знаеш ли, че елантристите могат да умрат от нещо толкова просто като инфаркт? Те живеят по-дълго от нормалните хора, но все пак умират. Особено ако го искат. Баща ми знаеше признаците на сърдечното заболяване. Можеше да се излекува, но предпочете да остане в кабинета си и да изчезне като тези аони, които рисуваш толкова продължително. Значи мразиш Елантрис, попита Раоден и се приближи до приятеля си. Седна до него и загледа младото растение. Да го мразя? Не, аз не мразя. Това не е присъщо на доладелците. Разбира се, израстването в Елантрис край огорчен баща не ме прави добър доладелец. Виждаш, че не приемам нещата с леко сърце, като са народниците ми. Виждам поквара във всичко тя е като слуста в Елантрис. Останалите ме отбягваха заради характера ми и бях почти доволен, когато се случи шаут. Не можах да свикна с доладел, колкото и да харесвах земеделието. Заслужавам този град и той ме заслужава. Коло. Роден не беше сигурен как да отговори. Предполагам, че трябва да кажа нещо оптимистично. Галадон се усмихна леко. Твърдо не. Оптимистите не разбират, че потиснатия човек няма нужда да се опитват да го развеселяват. От това ни се повдига. Тогава нека ти кажа нещо вярно, приятелю, отвърна Роден. Ро ценя те. Не знам дали се вписваш тук. Съмнявам се, че някой от нас успява. Но ценя твоята помощ. Ако новия лантрис успее, то ще е защото си бил до мен и си ми попречил да се хвърля от някоя сграда. Галадон си пое дълбоко дъх. Лицето му не беше весело, но си личеше, че е благодарен той кимна леко, после стана и подаде ръка на принца. Роден се въртеше неспокойно в постелята си. Нямаше легло, просто струпани на купчина от дела в задната стая на храма. Но не на удобството не му даваше да мигне. Беше друго. Нещо чувъркаше съзнанието му. Пропускаше нещо важно. Вече го бе засякал и подсъзнанието му го ръчкаше да направи връзката. Но какво точно? Каква подсказка го тормозеше? След дискусията с Галадон, бе продължил да се упражнява в рисуването на Аони. След това бе направил кратка обиколка на града. Всичко беше спокойно. Хората на Шор бяха спрели да нападат новия Елантрис и се бяха насочили към по-обещаващите посещения на Сарене. Реши, че сигурно е свързано с разговора му с Галадон. Нещо за аоните или за бащата на доладелеца. Какво ли е било в Елантрис по онова време? Възможно ли е човекът наистина да е бил депресиран насред всичките чудеси? Кой би разменил чудодейните си способности за фермерски живот, сигурно е било красиво тогава, толкова красиво. Милостиви думи, изкрещя Раоден и изрита от деалата. Мареше и Сейолин, които спяха пред вратата му, нахлуха в стаята след миг. Галадон и карата ги последваха. Роден Ро беше замръзнал с изумен поглед. Суле, повика го успокояващо Галадон. Роден Ро стана и излезе от стаята. Смайният му антураж го последва – Принцът запали фенер, почти без да спира, и не обърна внимание на гадната миризма на маслото на сарене. Закрачи в нощта право към залата на падналите. Мъжът лежеше там и си мърмореше, както правеха мнозина от хоедите. Беше дребен и набръчкан, а кожата му бе така нагъната, че изглеждаше на хиляда години. Гласът му шепнеше тихата мантра. Красиво! Преди беше толкова красиво. Подсказката не беше от разговора с Галадон беше я засякал, когато занесе храна на хоедите. Роден бе чувал човека поне десетина пъти, но до сега не бе обръщал внимание. Той хвана мъжа за раменете. Какво е било красиво? Красиво! Измърмори мъжът. Старче, замоли го Роден. Ако в тялото ти е останало късче от душата или дори най-бледата мисъл, моля те, кажи ми. За какво говориш? Преди беше толкова красиво. Продължаваше мъжът и се взираше в нищото. Роден вдигна ръка и започна да рисува пред лицето му. Едва завърши Ао на Рао, когато мъжът посегна и докосна центъра на символа. Ние бяхме толкова красиви. Прошепна човекът. Косата ми блестеше, кожата сияеше. Пръстите ми рисуваха аони. Беше толкова красиво. Зад Роден се разнесоха изненадани възклицания. Тоест, през цялото време. Промълви карата и се приближи. Десет години. Изтъкна Рооден. Който продължаваше да поддържа крехкото тяло на стареца. Този човек е бил Елантрисец преди Риот. Невъзможно, не повярва Мареше. Това е твърде дълго. А къде другаде да отидат? Попита Роден. Знаем, че някои Елантрисци са оцелели след падането на града. Били са заключени в Елантрис. Някои може да са загинали, други да са избягали, но повечето са още тук. Превърнали са се в Хуеди загубили разсъдък и сила след толкова години. Лежат забравени по улиците. Десет години, прошепна Галадон. Десет години в агония. Роден се взря в очите на стареца. Бяха заобиколени от бръчки и гледаха отнесено, сякаш бе замаян от удар по главата. Тайните на Аундор бяха в разума на този човек. Пръстите му стиснаха ръката на Роден почти недоловимо, а цялото му тяло се изпъна от напрежението. Пълните му смъка очи най-сетне се фокусираха и той просъска мъчително три думи. «Заведи ме! Навън! Къде?» Обърка се Раоден. «Извън града ли? Езерото! Не знам за какво говориш, старче!» Прошепна принцът. Очите на мъжа се плъзнаха към вратата. «Карата вземи светлината!» Нареди Раоден и повдигна стареца. «Галадон! Елас нас! Сейолин! Мареше! Останете тук!» Не искам останалите да разбират, че излизаме. Но, Понечи да възрази се Йолин, но бързо млъкна. Разбираше, че това е заповед. Имаше пълнолуние и почти нямаше нужда от фенер. Роден носеше стария елантрисец внимателно. Беше очевидно, че човекът няма сили дори да вдигне ръка и да посочи, затова спираше на всяко кръстовище и гледаше очите му, за да разбере на къде да завие. Беше бавен процес и почти се съмна, когато стигнаха до една сграда, почти в края на Елантрис. Тя изглеждаше като останалите, но покривът и беше почти незасегнат. Имаш ли представа какво е това? Попита Роден. Ро Галадон се замисли за момент, ровейки в спомените си. Мисля, че да, Суле, беше някаква сграда за срещи. Баща ми идваше понякога, но не ми разрешаваше да го придружавам. Карата го зяпна изненадано, но запази въпросите си за друг път. Роден Ро днес е стареца в сградата. Тя беше празна. Принцът проследи погледа на мъжа. Той се взираше в пода, галадон коленичи и разчисти буклуците. Тук има он. Кой? Мисля, че е Рао. Роден се намръщи. Рао означаваше дух или духовна енергия. Книгата за Аон Дор го споменаваше често, но не обясняваше какви магически ефекти предизвиква. Натисни го, предложи той. Опитвам, Суле, изпъшка Галадон. Не мисля, че ще стане, Доладелецът прекъсна, защото част от пода започна да потъва. Той извика и се дръпна назад, а големият каменен блок се отмести с тържене. Карата прочисти гърлото си и посочи Аона на стената, който бе натиснала. Та е символа за отваряне. Тук има стъпала, Суле, каза Галадон, след като надникна в дупката. Той заслиза надолу, а карата го последва с Фенера. Роден им подаде стария хоет и се спусна при тях. Хитър механизъм, възкликна Галадон, докато оглеждаше запчатите колела, които смъкваха големия каменен блок. Мареше ще пошторее, като го види. Коло! Стените са ми по-интересни, промърмори Раоден, докато разглеждаше стенописите. Стаята беше правоъгълна и висока само 8 стъпки, но имаше красиво боядисани стени и скулптури по колоните. Вдигни малко фенера, по стените бяха нарисувани белокоси, създания със сребриста кожа, заети с най-различни дейности. Някои стояха на колене пред огромни они, други вървяха в редица с наведени глави. Всички излъчваха някаква строга официалност. Това място е свещено. Заключи Роден. Някакъв ултар. Нима елантристите са имали религия? Очуди се карата. Сигурно са имали. Може би не са били убедени в собствената си божественост, като останалите в Арелон, принцът погледна въпросително Галадон. Баща ми не говореше за религия, отвърна доладелецът. Но неговите хора пазеха много тайни, дори от семействата си. Вижте това. Карата сочеше към дъното на стаята, където имаше само един стенопис. Той изобразяваше голям син Овал. До него стоеше елантрисец с протегнати ръце и затворени очи, сякаш летеше към синия диск. От другата страна на Овала имаше голяма бяла сфера, а останалата част от стената бе черна. Езеро, прошепна тихо, но настоятелно старият елантрисец. Нарисувано е на страни, осъзна карата. Вижте, той пада в езерото. Роден кимна. Мъжът на картината не падаше, а летеше. Овалът беше повърхността на езерото, а чертите край него изобразяваха брега. Сякаш водата е някаква порта. Подхвърли Галадон и наклони глава на страни. И той иска да го хвърлим там осъзна Роден. Ро Галадон, виждал ли си елантриско погребение? Никога, поклати глава до ладелецът. Елате, Роден Ро проследи погледа на стареца, взрян скопнеш в страничния проход. Зад вратата имаше още по-изумително помещение. Карата вдигна фенера с трепереща ръка. Книги! Прошепна развълнувано Роден. Ро Светлината показваше множество етажерки с книги, а те продължаваха и в мрака тримата пристъпиха в огромното помещение, изпълнени с страхопочитание към древността му. Рафтовете бяха потънали в прах, а стъпките им оставяха следи по пода. Забелязваш ли нещо странно, Суле? Попита тихо Галадон. Няма слус, досети се карата. Няма слус, съгласи се Галадон. Прав си, възкликна смаян и принцът. Вече бе свикнал с чистите улици на новия лантрис, и почти бе забравил колко усилия изискваха за да се поддържат. Суле, в града няма нито едно място, което да не е покрито с истък изтъкна галадон. Дори кабинетът на баща ми беше омазан, преди да го почистя. Има още нещо, каза Роден, вперил поглед в каменната стена. Виж, фенер, изненада се галадон. Има ги по цялата стена. Но защо не са използвали аони? Зачуди се доладелецът, както навсякъде другаде. Не знам. Запитах се същото и на входа. Щом са могли да се пренасят мигновено чрез аоните, със сигурност са можели да оставят аон да смъква и камъка. Прав си, съгласи се Галадон. По някаква причина Аондор е била забранена тук, предположи карата, докато вървяха към дъното на библиотеката. Няма аони, няма слус, дали е съвпадение, попита Галадон. Може би, Роден се наведе към стареца. Той гледаше настойчиво малка врата в стената. На нея беше изобразена сцена, доста сходна с стенописа в първото помещение. Галадон дръпна вратата и разкри дълъг, сякаш безкраен проход, издълбан в скалите. Долокен, къде ли води това? Навън, отговори Роден. Човекът иска да го изнесе от Елантрис. Карата тръгна по прохода, като прекарваше пръсти по гладките стени. Роден и Галадон я последваха пътят стана стръмен и се налагаше да спират често, за да дават почивка на крехките си тела. Наклонът премина в стъпала и започнаха да носят стареца на смени. Чак след час стигнаха до края, пред проста и неукрасена дървена врата. Галадон я бутна и излезе в настъпващото утро. Намираме се в планината. Възкликна той с изненада. Роден го последва и излезе на малка тераса, издълбана в планинския склон. Наклонът беше стръмен, но се виждаха серпентините, водещи надолу. В подножието беше Кае, а зад него се извисяваше огромният монолит на Елантрис. Никога не беше осъзнавал колко голям е Елантрис. Пред него Кае изглеждаше като село. Виждаха се и останките на другите три градчета, които се намираха в сянката на Великия град. Всички бяха изоставени. Без магиите на Елантрис нямаше как да се издържа такова многолюдно население. Жителите им бяха изселени и превърнати в работници и земеделци. Суле, мисля, че нашият приятел става нетърпелив. Роден погледна елантрисеца. Очите на мъжа се въртяха настойчиво, сочеха към широката пътека нагоре. Още катерене, въздъхна Роден. Не е много. Обади се карата, която вече го бе изкачила. Тук свършва. Роден кимна и измина краткото разстояние нагоре. Езеро, прошепна мъжът, беше изтощен но доволен. Роден се намръщи. Езерото беше широко около 10 стъпки и повече приличаше на басейнче. Водата бе кристално синя и не се виждаха никакви стъпала. Сега какво? Попита Галадон. Ще го пуснем вътре, предположи Роден и се наведе да потопи елантрисеца в басейна. Мъжът потъна в сапфирената вода за миг и въздъхна блажено. Звукът събуди копнеж и ураоден, настойчиво желание да се освободи от физическите и душевните си болки. Лицето на Елантрисеца сякаш се изглади леко, а очите му живнаха. Те се спряха за миг благодарно на Роден. След това мъжът се разтвори. Долокен, изруга Галадон, докато старецът се стапеше като захар в чаша с вода. Само след секунда беше изчезнал и не се виждаше нито следа от плът, кости или кръв. Внимавайте, принце, предупреди карата. Роден сведе поглед, и осъзна, че е съвсем близо до ръба. Болката пищеше. Тялото му се разтърси, сякаш долавяше, че е близо до облегчението. Само трябваше да падне. Роден залит на леко, докато се отдалечаваше от изкушаващия басейн. Не беше готов. Нямаше да бъде готов, докато болката не го пречупи. Докато имаше воля, щеше да се бори. Той положи ръка на рамото на Галадон. Като стана хоет, донесете ме тук. Не ме оставяйте да живея в болка. Ти си още нов фелантрис, суле, намръщи се Галадон. Ще изкараш години. Коленете на Роден трепереха от болка. Обещай ми, приятелю. Закълни се, че ще ме донесете тук. Заклевам се, Роден, изрече тъжно Галадон с тревожен поглед. Роден кимна. Хайде, пътят до града е дълъг. 26. Портите се затвориха и каруцата на Сарене се затътри обратно към Кае. Сигурен ли си, че то е начало? попита тя. А ще трепна леко. Бяхте права, милейди. Информацията ми за водачите бе остаряла. Този го наричат лорд дух. Издигнал се е наскоро. Повечето не са го чували преди месец, макар един човек да твърдеше, че двамата с Шаор са едно и също лице. Слуховете потвърждават, че е победила Анден и Карата. Явно при втория сблъсък е имало сериозна битка. В такъв случай, онези, с които говорих, са марионетки. Сарене потупа бузата си, докато се возеше в каруцата. Не беше подходящ транспорт за една принцеса, но никой от благородниците не й бе предложил каретата си. Възнамеряваше да помоли Шуден, но Торена е бе изпреварила и бе изчезнала с младия барон. Явно е така, милейди. Ядоса на ли сте? Попитаваше предпазливо. Той очевидно намекваше, че увлечението й по дух е ненужно разсейване. Не, хич даже. Човек трябва да очаква коварство при всеки политически сблъсък. Поне това каза. С или без политика, тя искаше дух да бъде честен с нея. Всъщност, започваше да му вярва, и това я притесняваше. По някаква причина, той също и се доверяваше. С останалите беше остроумен и весел, но никой не можеше да е толкова едностранчиво оптимистичен. Когато говореше с Сарене, бе по-искрен. Тя виждаше болката в очите му споделените тревоги и тъга. Този човек бе загрижен за елантрис, без значение дали водеше банда, като всички останали елантристи, и той бе повече труп, отколкото човек. Кожата му бе сбръчкана и суха, а косата и веждите бяха опадали. Въпреки това, отвращението й намаляваше с всеки изминал ден, докато привикваше към града. Не беше стигнала чак до там да вижда красота в елантристите, но поне вече не я отблъскваха изцяло. Все пак се принуждаваше да не се поддава на опитите на дух за сприятеляване. Беше твърде наясно с политиката, за да стане емоционално уязвима пред някого от противниковия лагер. А той определено беше от противниковия лагер, колкото и приятелски да се държеше. Разиграваше я, показа и фалшиви главатари, а лично надзираваше доставките. Дори не можеше да е сигурна, че спазва оговорката им. Възможно бе единствено неговите последователи да имаха достъп до храната може би беше толкова оптимистично настроен, защото тя неволно му помагаше да установи пълен контрол над града. Каруцата се разтърси при преминаването през една особено голяма дупка и сарене подскочи на дъските. Няколко празни котии се заклатиха и почти щяха да паднат отгоре. Й. Другия път, като видя Шуден, ми напомни да го наритам, измърмори на мусено тя и разтри на търтените места. Да, милейди, обещаваше със съчувствен поглед не и се наложи да чака дълго. За съжаление бе невъзможно да го ритне. Вероятно можеше да го наръга, но това нямаше да изпечели популярност сред придворните дами. В един от дните, в които тренираха фехтовка, Шуден също се появи, както обикновено, макар че рядко се включваше в двубоите. За щастие не се захвана с неговия чайшан. Жените и без това въздишаха достатъчно по него. Всъщност напредват доста. Обяви доволно е ондел, докато гледаше тренировката. Всяка жена имаше учебен стоманен меч и гъщеризон, подобен на костюма на Сарене. С една разлика, късо парче плат на кръста, което оформяше нещо като поличка. Платът не покриваше нищо и беше напълно безполезен, но жените се чувстваха по-добре и Сарене си мълчеше, въпреки че намираше приумицата им за глупава. Май си изненадан, Еондел. Засече го тя. За толкова ли лош преподавател ме смяташ? Старият воин се сконфузи. Не, ваше височество, аз никога. Шегува се с вас, милорд. Лукел тупна сарене по главата с навитата на руло, хартия, която носеше. Не й позволявайте да се измъкне лесно. Това само ще я окоръжи. Какво е това? Попита сарене и измъкна рулото от ръцете на Лукел. Финансовата справка на скъпия ни крал, обясни младият мъж и измъкна ярко червен кисел пъпеш от джоба си. Все още не бе обяснил как е намерил цял товар плодове, около един месец преди сезона им, което предизвика завист сред търговската общност. Сарене прегледа данните. Ще успее ли? Едва-едва. Лукел се усмихна. Но печалбите от Телт, заедно с държавните данъци, трябва да са достатъчни, за да не се изложи. Поздравления, братовчетке, успя да спасиш монархията. Сарене нави обратно свитъка. Е. Една грижа по-малко. Две. Поправи Лукел. И по брадичката му потече розов сок. Нашият добър приятел Едан не напуснал страната. Какво? възкликна Сарене. Вярно е, Милейди, потвърди е Ондел. И аз научих тази сутрин. Земите на барон Едан граничат с бездната в южната част на Арелон, и скорошните дъждове са предизвикали свлачища на нивите му. Едан е решил да се измъкне на време и за последно е видян да тръгва към Доладел където скоро ще открие, че новата монархия не се впечатлява от арелонски титли, добави Лукел. Мисля, че от едан ще излезе добър фермер, а вие, обърши си устата, погледна го неодобрително сарене. Не е учтиво да се подиграваш на чуждото нещастие. Нещастието ни спохожда по волята на думи. Защити се, Лукел. Ти изобщо не харесваше Едан, каза Сарене. Той беше безгръбначен, арогантен и щеше да ни предаде, ако имаше маничко кораж. Какво да му харесвам, Лукел продължи да мляска самодоволно. Някой май е много горд днес, отбеляза Сарене. Винаги е така, когато сключи изгодна сделка. Ваше височество, обясни Еондел, ще е непоносим поне една седмица. Само изчакайте пазарния ден. Ухили се Лукел. Направо ще ги отнеса. Както и да е ядон търси човек, достатъчно богат да купи титлата на едан, така че няма да се занимава с теб, поне за известно време. Същото не може да се каже за теб. Сарене насочи вниманието си отново към тренировката. Еондел беше прав. Жените напредваха. Дори по-възрастните кипяха от енергия. Сарене вдигна ръка да привлече вниманието им и дрънченето престана. Много добре се справяте, похвали ги тя, когато настана тишина. Впечатлена съм. Някой от вас са вече по-добри от жените в Теот. Ученичките й се усмихнаха доволно при тези хвалепствия. Но има нещо, което ме дразни. Сарене започна да крачи между тях. Мислех, че искате да докажете силата си и да покажете, че ставате не само за бродиране на възглавници. Но до сега само една от вас ми демонстрира, че иска да промени е Релон, Торена. Кажи им какво направи днес. Слабото момиче изписка леко при споменаването на името й и изгледа другите срамежливо. Дойдох с теб Фелантриз, точно така, каза Сарене. Канила съм всички ви няколко пъти, но само Торена прояви смелост да дойде с мен. Принцесата спря да крачи и изгледа притеснените жени. Никоя не смееше да срещне очите й, дори Торена. Утре отново ще ида в Елантрис и този път няма да взема със себе си мъже, освен стражите. Ако наистина искате да покажете на този град, че сте силни като съпрузите си, ще дойдете с мен. Сарене ги изгледа една по една. Жените започнаха да надигат колебливо глави и да я поглеждат. Щяха да дойдат. Бяха оплашени до смърт, но щяха да дойдат. Сарене се усмихна. Усмивката й беше само наполовина искрена. Докато стоеше като генерал пред войската си, осъзна нещо. Случваше се отново. Също както в Теот. Виждаше уважение в очите им. Дори кралицата вече я търсеше за съвет. Но колкото и да я уважаваха, те не я приемаха когато влезеше в стаята, разговорите секваха и продължаваха, щом се махнеше. Сякаш смятаха, че тя е над простичките им братвежи. Като им служеше за модел на поведение, Сарене се бе отдалечила от тях. Принцесата се обърна и остави жените да тренират. Мъжете бяха същите. Шуден и ондел я уважаваха и дори я смятаха за приятел, но никога нямаше да погледнат на нея романтично. Въпреки, че се мусеше на дворцовите авантюри, Шуден приемаше благосклонно на ухажването на Торена, но не бе погледнал нито веднъж към Сарене. Еондел беше много по-възрастен, но тя усещаше чувствата му уважение, възхищение и желание за служба. Все едно дори не забелязваше, че е жена. Сарене знаеше, че е омъжена и че не бива да мисли за такива неща, но и беше трудно. Нямаше сватбена церемония, дори не бе виждала съпруга си. Жадуваше за нещо знак, че поне някой я намира за привлекателна, макар че нямаше да отвърне на подобни чувства. Всъщност нямаше значение, мъжете Фарелон се бояха от нея толкова колкото я уважаваха. Беше свикнала да получава топли чувства само от семейството си и явно щеше да продължи така. Поне имаше Кайн и фамилията му. Ако бе дошла Фарелон да търси приемане, значи се бе провалила. Трябваше да се задоволи с уважението. Зад нея се разнесе дълбок, дрезга в глас. И тя видя, че Кайн се е присъединил към Лукел и Ондел. Чичо, какво правиш тук? Прибрах се и видях, че къщата е празна. Само един човек би посмял да открадне цялото ми семейство. Не ни открадна, татко! Засмя се Лукел. Просто научихме, че пак ще правиш спаначена супа. Кайн изгледа веселия си син за момент и потърка брадичката си, по която имаше наболи косми. Пак ли е сключил добра сделка? Направо убийствена! Оточни Ондел домидания е на помощ, изръмжа Кайн, и стовари мощното си тяло на един стол. Сарене седна до него. Чули за кралските приходи, Ене? попита Кайн. Да, Чичо. Кайн кимна. Не мислех, че ще има ден, в който да се радвам на успеха на Ядон. Планът ти да го спасиш успя, а доколкото чувам, е ондел и останалите очакват солидна реколта. Тогава защо изглеждаш разтревожен? Остарявам, е не, а старите хора придобиват навика да се тревожат. В момента се притеснявам за разходките ти в елантрис. Баща ти няма да ми прости, ако ти се случи нещо там. Той май изобщо няма да ти прости, отвърна небрежно Сарене. Кайн изръмжа. Вярно е. След това спря и я изгледа подозрително. Ти какво знаеш по въпроса? Нищо, призна Сарене. Но се надявах, че ще осветлиш невежеството ми. Кайн поклати глава някои неща по-добре да останат на тъмно. Двамата с баща ти бяхме доста по-глупави като млади. Еван Тео може да е добър крал, но е жалък брат. Аз, разбира се, също няма да спечеля награда за братска обич. Но какво се е случило? Имахме разногласия. Какви разногласия? Каин се засмя дрезгаво. Не, е, не. Не съм толкова лесен за манипулиране, колкото у нези пиленца. Продължавай да се чудиш. И не се цупи никога не се цупя. Сарене се бореше да не прозвучи детински. Стана ясно, че Чичо и няма да сподели повече информация по въпроса и тя смени темата. Чичо Кайн, в двореца на Ядон, дали има тайни проходи? Ще се изненадам, ако няма. Ядон е най-параноичният човек, когато познавам. Сигурно има поне 10 прохода за бягство в онази крепост, която нарича дом. Сарене устоя на желанието да изтъкне, че и неговата къща беше подобна на крепост. Разговорът им за цикли и Кайн попита, е ондел за сделката на сина си. Сарене се надигна и взе своя сир. Застана в позиция и започна да се упражнява. Острието и свистеше в добре заучените движения и скоро умът и започна да блуждае. Дали Аше беше прав? Дали се разсейваше от Елантрис и енигматичния му владетел? Не биваше да зарязва главната си задача. Хратен планираше нещо а Теори едва ли беше толкова безразличен, наколкото се правеше. Трябваше да внимава за много неща, а имаше достатъчен опит в политиката, за да знае колко лесно може да разпилее усилията си. Въпреки това, бе силно заинтригувана от дух. Рядко намираше достатъчно умел човек, че да задържи политическия интерес. А Фарелон бе срещнала двама. В известен смисъл дух бе дори по-интригуващ от Гьорна. Схратен не криеха, че са противници дух някак успяваше да я манипулира и заблуждава, а в същото време се държеше като стар приятел. По-тревожен бе фактът, че почти не й пукаше. Вместо да се дразни, че му праща неизползваеми вещи, той изглеждаше дори впечатлен. Беше похвалил търговския нюх, отбелязвайки, че сигурно е купила доста ефтино платовете заради ужасния им цвят. Той продължаваше да се държи приятелски и не се засягаше от сарказма й, и тя му отвръщаше със същото. Там, в центъра на прокълнатия град, имаше човек, който сякаш я приемаше. Искаше и се да се смее на шегите му, да се съгласява с коментарите и да споделя тревогите му. Колкото по-нападателно се държеше тя, толкова по-незастрашен изглеждаше той. Сякаш оценяваше нейната предизвикателност. Сарене, скъпа, тихият глас на Дора е изтръгнал от размишленията. Сарене махна за последно с меча и спря. Пота се стичаше по лицето й. И влизаше по тяката. Не беше осъзнала колко натоварваща е станала тренировката й. Въздъхна и опря върха на сира в пода. Косата на Дора беше прибрана в безупречен кок, а по униформата й нямаше пот. Тази жена правеше всичко с грация, дори и упражненията. Искаш ли да поговорим, скъпа? Попита Даора ласкаво. Намираха се в дъното на помещението, и тропотът на краката и дрънченето на мечовете заглушаваха думите им. За какво? Обърка се Сарене. «Виждала съм този поглед и преди, дете!» отешия Даора. «Той не е за теб, но ти го знаеш, нали?» Сарене пребледня. «Откъде знаеше?» «Нима тази жена, че теше мисли!» Тя проследи погледа на Леля си. Даора гледаше Шуден и Торена, които се смееха заедно, докато момичето показваше на барона основните мушкания. «Знам, че ти е трудно, Сарене!» Заклещена си в брак, без съпруг, без шанс за интимност. Не си виждала съпруга си и не си усещала топлината на любовта му. Може би след няколко години, когато затвърдиш поста си в Арелон, ще можеш да си позволиш дискретна връзка. Но още е много рано за това. Дора погледна нежно към Шуден, който изтърва несръчно меча си. Обичайно резервираният джиндосец се смееше неистово на грешката си. Освен това, дете, този вече принадлежи на друга. Мислиш, Започна Сарене. Дора стисна леко рамото й и се усмихна. Виждам как го гледаш през последните дни и как се дразниш на моменти. Двете емоции вървят по-често заедно, отколкото младите ви сърца очакват. Сарене поклати глава и се засмя леко. Лелю, уверявам те, нямам никакъв интерес към лорд Шуден, каза тя учтиво, но твърдо. Разбира се, скъпа. Дора потупа ръката й и се отдалечи. Сарене поклати глава и отиде да пие вода. За какви знаци говореше жената? Дора беше много наблюдателна. Защо бе грешила така в предположенията си този път? Сарене харесваше шуден, но не романтично. Беше твърде тих и суховат за нейния вкус, подобно на Йондел. Сарене знаеше, че иска мъж, който да знае кога да й отстъпи пространство, но без да й позволява да го огъва както си иска. Тя свира мене, и забрави за обърканите представи на Дора. След това седна да измисли как да прецака последните изключително подробни искания на дух. 27. Хратен се взираше в листа. Това бяха изчисленията на приходите на Ядон според дерецките шпиони. Той бе успял да се възстанови някак от изгубените кораби и стоки. Телри нямаше да стане крал. Хратен седеше на бюрото си, облечен в доспехите, които носеше, когато бе получил бележката хартията бе замръзнала в вкоченените му пръсти. Може би, ако не бяха другите затруднения, нямаше да се шокира толкова от тази новина. И преди бе имал проблеми с плановете си. Уви, под бележката бе списъкът с местните артети. Беше предложил поста на всичките и никой не се бе съгласил. Оставаше само един човек. Възстановяването на Ядон бе просто поредната падаща тухла в рухващата стена на контрола на Хратен. Дилав практически ръководеше храма вече не го известяваше и за половината проповеди и церемонии, които организираше. Сякаш се опитваше да отмъсти, като изтръгваше контрола на Хратен. Може би артетът се сърдеше заради елантрийския пленник или пък се гневеше на него заради успехите на Сарене в очовечаването на елантристите. Дилав подмолно взимаше властта. Изглеждаше неизбежно. Хитрият артет твърдеше, че подобни дребни организационни подробности са под достоинството на неговия хроден, което до някъде бе вярно. Гьорните рядко се занимаваха с всекидневните въпроси на храмовете, а и хратен не можеше да върши всичко сам. Дилав се намесваше и запълваше дубките. Дори да откажеше да го направи главен артет, той скоро щеше да действа като такъв. Хратен губеше контрола в Арелон. Благородниците вече ходеха при Дилав, и въпреки че покръстванията продължаваха, бройката не нарастваше достатъчно бързо. Сарене бе осуетила някак си плана му да сложи теории на трона, след посещенията в града, жителите на Кае не виждаха елантристите като демони. Хратен се проваляше в действията си в Арелон. Отгоре на всичко вярата му бе разклатена. Сега не беше време да я изпитва. Хратен го знаеше. Но точно в разбирането се коренеше проблемът. Сега, когато несигурността бе покълнала в сърцето му, не можеше да я изкорени лесно. Идваше му твърде много. Внезапно стаята му отесня. Стените и таванът почнаха да се приближават, сякаш искаха да го смачкат с тежеста си. Хратен залитна и падна на мраморния пот. Нищо не се получаваше, нищо не можеше да му помогне. Той и стена, защото доспехите започнаха да го притискат с тежеста си. Успя да се надигне на колене и почна да се моли. Като жрец на Шудерет изкарваше в молитва много часове, всяка седмица. Но тези молитви бяха различни, по-скоро форма на медитация за прочистване на мислите, отколкото общуване с Божественото. Този път се молеше наистина. За първи път от години умоляваше за помощ. Призова Бог, на когато служеше от толкова време, че почти бе забравил от кога. Бог, когато бе загърбил и изтикал зад облак от логика и разбиране, въпреки че се бореше да разшири влиянието му за пръв път Хратен усещаше, че не може да се справи сам. За пръв път признаваше, че се нуждае от помощ. Не знаеше колко е прекарал така на колене, молейки се трескаво за помощ, съчувствие и милост. Едно почукване на вратата го откъсна от състоянието на транс. Влез, каза той разсеяно. Извинете, че ви безпокоя, милорд. Надникна един от нисшите жреци. Това пристигна за вас. Мъжът остави малка котия и си тръгна. Хратен се изправи на треперещите си нозе. Навън беше тъмно, а бе почнал да се моли преди обяд. Нима наистина бе изкарал толкова време в молитва, той вдигна котията и я постави на бюрото си. След това отвори капака с един кинжал. Вътре имаше слама и стойка с четири колби, както и бележка. Милорд Хратен, ето отровата, която поискахте. Всички ефекти са каквито наредихте. Течността трябва да се погълне и жертвата ще получи симптомите чак след 8 часа. Слава във всичко на Бог Джадет. Фортон, аптекар и верен поданик на Вирна. Хратен вдигна една колба и се взря с почуда в тъмното съдържание. Почти бе забравил за нощното си обаждане. Помнеше смътно, че възнамеряваше да даде отровата на Дилав. Този план вече не можеше да проработи. Трябваше му нещо по-забележително. Хратен разклати колбата за момент след което махна тапата и пресуши течността на един дъх. Втора част. Призивът на Елантрис. 28. Най-трудно му бе да реши откъде да започне да чете. Рафтовете се извисяваха във всяка посока, а информацията в томовете по тях се разтягаше във вечността. Роден бе сигурен, че информацията, която търсеше, се намираше някъде из тези страници. Но откриването изглеждаше непосилна задача. Карата всъщност направи откритието в дъното срещу входа имаше малка етажерка. На нея бяха подредени около 30 тома, потънали в прах. В тях се съдържаше каталогът на библиотеката, със съответните номера на рафтове и редове. Така Раоден лесно откри книгите, свързани с Аондор. Избра най-просто изглеждащия том и се зае за работа. Беше ограничил информацията за библиотеката до Галадон и Карата. Искаше да предотврати вандалското варене на кориците, както бе сторил Анден, освен това, усещаше, че сградата е свещена. Нямаше нужда от невежи посетители, които да разбутат книгите и да нарушат спокойствието. Решиха да запазят и съществуването на басейна в тайна, като пробутаха опростена версия на сейолин и мареше. Собственият купнеж народен го бе предупредил колко опасен е басейнат. Част от него желаеше да потърси смъртоносната прегръдка и свободата на унищожението ако хората знаеха, че има лесен и безболезнен начин да избягат от страданието, мнозина щяха да го потърсят. Градът щеше да се обезлюди за месеци. Разбира се, можеше и да им го позволи. Какво право имаше да отказва покой на другите? Въпреки това, Роден усещаше, че е твърде рано да се откаже от Елантрис. Преди Сарене да почне да раздава храна, бе видял, че градът може да се оттърси от болката и глада. Елантристите можеха да потиснат нуждите си за тях имаше и друг изход, освен унищожението. Но не и за него. Болката се увеличаваше с всеки изминал ден. Тя черпеше сила от Дор и го тласкаше все по-близо до отчаянието с всеки пристъп. За щастие можеше да се развлича с книгите. Разучаваше ги за пленен, най-сетне открил простичките обяснения, които търсеше от самото начало. Четеше как сложните онски уравнения работят заедно. Ако нарисуваше някоя черта малко по-дълга от останалите, можеше да предизвика невероятен ефект. Два аона можеха да започнат еднакво, но подобно на камъни, търкалящи се по склон, накрая можеха да произведат съвършено различни неща. Само чрез промяната на няколко линии, постепенно започна да разбира теорията на Аондор. Както и Галадон бе казал, Дор беше могъщ резервуар, недостъпен за нормалните сетива. Единственото му желание бе да избяга. Според книгите Дор съществуваше в място, което бе с високо напрежение. И енергията опитваше да пробие през всеки възможен изход към място с по-низка концентрация. Но поради природата си Дор можеше да влезе в физическия свят само през порти с правилна форма и размер. Елантристите създаваха подобни портали с рисунките си, давайки възможност да избяга, а различните схеми определяха каква форма ще приеме енергията. Ако дори една линия безгрешена, Дор не можеше да премине, като да опитваш да прекараш правоъгълник през кръгла дупка. Някои теоретици описваха процеса с непознати думи като честота и дължина на пулса. Роден те първа започваше да разбира какъв научен гений бе съхранил откритията си върху прашните страници на библиотеката. Въпреки новото знание, все още бе разочарован, че не намираше причината Аон Дор да спре да работи. Само гадаеше, че Дор се е променила някак. Може би вместо квадратна бе станала триъгълна и без значение колко порти рисуваше, енергията не можеше да премине. Просто не можеше да проумее какво би могло да причини такава внезапна промяна. Това пък как влезе тук? попита Галадон, прекъсвайки мислите му. Доладелецът сочеше към Сеона Йен, който летеше до най-високия рафт а светлината му хвърляше сянка по книгите. Не знам, отвърна Роден, Ро като вдигна поглед към кръжащия Сеон. Суле, трябва да признае, че Сеонът ти е странен. Роден Ро свира мене. Всички полудели Сеони са такива. Да, но останалите странят от хората. Галадон погледна отново Йен и потръпна леко. Сеонът не му обръщаше внимание както винаги, но сякаш предпочиташе да се върти край Роден. Ро Както и да е, Сейолин иска да говори с теб. Принцът Кимна затвори книгата и се надигна от едно от многото бюра в помещението. След това тръгна към изхода. Доладелецът хвърли последен притеснен поглед към Йен и затвори вратата, като заключи Сеона в мрака. Не знам се, каза колебливо Роден. Ро Милорд, нямаме друг избор, настоява войникът. Хората ми имат вече твърде много рани. Безсмислено е да се изправяме срещу Шаор. Диваците ще ни смачкат с лекота. Роден въздъхна. Войникът беше прав. Не можеха да отблъскват хората на Шаор от площада, където идваше Сарене. Сейолин се справяше доста прилично и с лявата ръка. Но вече нямаха достатъчно бойци. А и хората на Шаор ставаха все по-опасни в лудостта си. Бяха надушили, че на площада има храна и невъзможността да я докопат ги караше да обезумеят съвсем. Роден бе опитал да им подхвърли храна, но разсейването им беше краткотрайно. Те я изяждаха за миг, след което продължаваха да беснеят, по-гневни и отпреди. Имаха една единствена обсебваща мисъл да докопат каруцата с храна на площада. Само ако разполагаше с повече войни, много от хората му го бяха изоставили заради милостинята на Сарене, а диваците на Шаор не намаляваха. Роден и Галадон предложиха да се присъединят към бойците. Но възрастният капитан не искаше и да чуе. Лидерите не се бият, заяви той. Твърде сте ценни. Роден знаеше, че е прав. Двамата с Галадон не бяха бойци и само щяха да пречат на обучените войни. Вече нямаха избор и явно планът на Сейолин бе най-добрият вариант. Добре, съгласи се принцът. Направете го. Много добре, милорд. Сейолин се поклони леко. Ще започна подготовка имаме съвсем малко време, преди принцесата да се появи. Роден го освободи с кимване. Войникът планираше да направи отчаян капан. Хората на Шор идваха по един и същи път, преди да се разделят за атака на площада, и Сейолин планираше да ги пресрещне. Беше рисковано, но вероятно нямаха друг шанс. Бойците му не можеха да продължават повече по предишната схема. Предполагам, че трябва да вървим, каза Роден. Галадон кимна докато вървяха към площада, принцът чувстваше неудобство от взетото решение. Ако се Йолин загубеше, диваците щяха да пробият. Ако спечелеше, щеше да унищожи десетки елантристи и от двете страни, които Раоден уж трябваше да защити. При всички случаи това беше провал. Сарена усещаше, че нещо не е наред, но не знаеше какво. Дух беше нервен, а приятелското му бъбрене бе почти секнало. Не беше заради нея, а заради нещо друго. Може би имаше проблеми с водачеството. Искаше и се да го попита. Вече раздаваше храна рутинно, а безпокойството на дух я изнервяше. При всяка котия, която разтоварваше, виждаше напрежението в очите му. Ала не можеше да се насили да го попита. Беше потънала твърде навътре в студенината си и опитите да отблъсне приятелството му. Както и в Теот, бе затисната от ролята си. И отново се проклинаше – защото не знаеше как да избегне самоналоженото безразличие. За щастие, Дух нямаше подобни задръжки. Докато благородниците се гласяха да започнат раздаването, той я е дръпна настрани от основната група. Какво? попита тя любопитно. Дух погледна към събраните аристократи, сред които имаше дори няколко жени, които чакаха опашката да се нареди. Днес може да се случи нещо, каза и бързо. Какво? намръщи се тя. Помниш ли? веднъж ще предупредих, че не всички елантристи са кротки като тези тук. Да, отвърна бавно Сарене. Какъв е този номер, дух? Каква игра играеш? Изглеждаше и напълно честен и искрен. Но тя не можеше да се отърси от чувството, че просто я разиграва. Просто бъди готова, каза дух. Нека стражите да се нащрек. Сарене се намръщи. Долавяше нова емоция в очите му. Нещо невиждано досега. Вина. Сетне той се обърна към опашката, а мрачните думи оттекнаха в главата й. Внезапно Сарене се почувства доволна, че се е държала сдържано. Той криеше нещо от нея. Нещо голямо. Политическата интуиция я предупреждаваше да внимава. Каквото и да очакваше дух, то не се случи. След като започнаха да раздават храната, мъжът се поотпусна и заговори по-весело. Сарене си помисли, че е вдигнал много шум за нищо. И тогава долетя воят. Роден изруга и пусна турбата с храна, щом чувиенето. Беше близо, твърде близо. След миг видя как Сейолин се появява от изхода на алеята. Войникът размахваше бясно меча си срещу цели четирима противници. Един от диваците го покоси стояга и той падна. Хората на Шаор връхлетяха върху тях. И се от почти всяка уличка. Повече от две десетки виещи мъже. Войниците от градската стража се сепнаха, Зарязаха мързеливата си поза около вратата, но не бяха достатъчно бързи. Хората на Шор връхлетяха аристократите с дивашки викове. В този момент се намеси он дел. По щастливо стечение на съдбата бе решил да придружи Сарене в този ден и както винаги носеше меча си, противно на дворцовите порядки. И това се оказа наистина оправдано. Хората на Шор не очакваха съпротива и спряха пред свистящото острие на генерала. Въпреки напредналата си възраст, Еондел се биеше с удивителна лекота и обезглави двама още с първите удари. Оръжието му, движено от здравите мускули, прерязваше с лекота крехката елантриска плът. Атаката му забави достатъчно диваците, за да може стражата да формира строй около него. Благородниците най-сетне осъзнаха, че са в опасност и започнаха да пищят. За щастие бяха съвсем близо до портата и успяха да избягат в хаоса. Скоро останаха само Раоден и Сарене, които се гледаха през сражаващите се. Един от диваците падна в краката им и събори котия с овесена каша. Съществото бе разпрано от злабините до врата и махаше трескаво с ръце, смесвайки бялата каша с тъмната слуз по паветата. Устните му трепереха, докато гледаше нагоре. «Храна? Просто искаме храна!» «Храна?» Дивакът изпадна в унеса на хоят. Сарене погледна към съществото, след което отстъпи. Щом очите й попаднаха на Роден, в тях се появи леден гняв от предателството. Ти не си им давал храна, нали? Обвини го тя. Роден кимна, без да се оправдава. Да, тиран. И тя. Безсърдечен деспот. Роден погледна отчаяните хора на Шор. В известен смисъл беше права. Такъв съм. Сарене направи нова крачка назад и се спъна. Роден посегна да я подхване, но се спря. Сарене се бе спънала в една от препълнените турби, които отделяха за хоедите. Тя я е погледна и започна да осъзнава. А почти бях почнала да ти вярвам. Въздъхна горчиво тя. След това изчезна през портата, а войниците отстъпиха след нея. Хората на Шаор не ги последваха, просто се нахвърлиха върху зарязаната от благородниците храна. Роден се дръпна настрани диваците не му обърнаха внимание, тъпчеха се с мръсни ръце. Роден ги гледаше уморено. Всичко бе свършило. Благородниците нямаше да влязат повече в Елантрис. За щастие, поне никой не бе загинал. След това си спомни за Сейолин. Прекоси ти чешком площада и коленичи до приятеля си. Старият воин се взираше с празен поглед в небето. Главата му се клатеше напред-назад и не спираше да мърмори. Провалих се, милорд провалих лорд дух. Провалих, провалих, провалих. Роден и стена и наведе отчаяно глава. Какво бе направил? Прегърна безпомощно новия хоет. Остана така дълго след като хората на Шаор погълнаха всичко и се разбягаха. Накрая неочакван звук го изтръгна от мъката. Портите на Елантрис се отваряха отново. 29. Милейди, ранена ли сте? Попиташе загрижено с дълбокия си глас. Сарена избърса очи, но сълзите не спираха. Не, изплака и подсмръкна. Добре съм. Сеонът не беше убеден и закръжи в полукръг около нея да я огледа за контузии. Къщите и магазините прелитаха бързо през прозореца на каретата, която бързаше към двореца. Собственикът ондел бе останал при портите на Елантрис. Милейди, какво стана? Попиташе разтревожено. Бях права. Сарене се опита да се надсмее над глупостта си през сълзи. Трябва да съм доволна. Бях права от самото начало. Дух. Сарене кимна и се облегна назад, взряна в тавана на каретата. Държала е хората без храна. Трябваше да ги видиш. Направо бяха полудели от глад. Войниците на дух са ги отблъсквали от площада, но явно хората са се отчаяли достатъчно, за да се бият. Не знам как го направиха. Нямаха нито оръжия нито доспехи, бяха полудели от глад. Той дори не го отрече. Просто стоеше и гледаше как интригите му рухват, а в краката му имаше заделена храна. Сарене вдигна ръце и се плесна по главата я досано. Как е възможно да съм толкова глупава, Аше ще примигна загрижено? Досетих се какво прави. Защо ме дразни толкова, че съм права? Тя опита да поеме въздух, но той приседна в гърлото й. Аше ще беше прав беше твърде загрижена за дух и елантрис. Беше се увлякла в емоциите си, вместо да действа според подозренията. В резултат стана бедствие. Благородниците бяха откликнали на болката и нещастието на Елантрис. Дългогодишните предразсъдъци бяха отстъпили, а коратските учения за състрадание доказваха влиянието си. Сега щяха да запомнят само, че са били нападнати. На Сарене и оставаше единствено да благодари на думи, че никой не бе пострадал. Мислите й бяха прекъснати от тракане на доспехи навън. Тя се овладя и надникна през прозореца. Край каретата минаваше двойна колона от мъже с ризници, а куртките им бяха в черно и червено. Личната гвардия на Едон се насочваше към Елантрис. Сарене се смрази, докато гледаше мрачните войни. Идо с думи, прошепна тя. По коравите им погледи си личеше, че са готови за убиване. Заклане, в началото кочияшът не искаше да се подчини на заповедта да кара по-бързо, но малцина можеха да устоят на упоритата теотска принцеса. Скоро стигнаха до двореца и Сарене скочи още преди да са стигнали стъпалата. В двореца се бе разчуло колко е упорите и слугите се стараеха да не изстоят на пътя, щом профучаваше на някъде. Стражите на Едон също бяха посвикнали с нея и само въздъхнаха тъжно, когато тя разтвори вратите. Кралят видимо помръкна, що ми я видя. Какво не може да почака? Каква криза? Сарене стовари длан по бюрото му и събори поставката за писалки. Какво в благословеното име на думи си мислиш, че правиш? Ядон се изправи с гневно изражение. Членове на двора ми са били атакувани. Мой дълг е да отвърна. Не дей да ми дрънкаш за дълг, Ядон, извика Сарене. От години се чудиш как да унищожиш Елантрис, но хорското суеверие те спираше. И какво? Попита той студено. Няма аз да ти дам причина. Изтегли хората си. Ядон и сумтя. Принцесо, точно ти трябва да оцениш колко бързо реагирам. Твоята чест бе засегната при нападението. Ядон, напълно съм способна да защитавам честа си. Тези войници ще унищожат всичко, което се борих да постигна през последните седмици. И без това беше глупава идея. Обяви Ядон и стовари куп документи на бюрото горният лист се измести и Сарене прочете заповедта. Думите е и унищожение се набиваха с мрачна обреченост. Сарене, върви си в стаята, заповяда кралят. Всичко ще свърши за броени часове. Сарене осъзна за пръв път как изглежда. Лицето й беше червено и подпухнало от сълзите. Простата рокля бе изцапана с пот и слус, а косата й беше прибрана в раздърпана плитка моментната и несигурност изчезна, щом погледна краля и видя задоволството в очите му. Щеше да изколи всички гладуващи, безпомощни същества в Елантрис. Щеше да убие дух. И всичко това заради нея. Чуй ме, Ядон, каза тя с рязък и студен глас. Погледна краля в очите и се надвеси над него с целия си ръст. Ще изтеглиш войниците си от Елантрис. Ще оставиш онези хора на мира. В противен случай, ще кажа на всички какво знам за теб. Ядон и сум тя. Не искаш да се покориш ли? Попита тя. Ще се почувстваш по-различно, щом всички узнаят истината. Знаеш, че всички те мислят за глупак. Преструват се, че ти се подчиняват, но сърцето ти нашепва, че всъщност ти се подиграват. Мислиш ли, че не са чули за изгубените кораби? Че не се смеят как кралят им скоро ще стане по-беден от барон? О, те знаят. Как ще ги погледнеш, Ядон, когато научат как наистина си оцелял? Като им каже как спасих приходите и короната ти, чрез предоставения от мен договор с Теот. При всяко изречение го мушкаше с пръст в гърдите. По челото на краля потекоха капки пот и самообладанието му започна да се пропуква под неодържимия и поглед. Ти си глупак, Ядон, и съскатя. Аз го знам, благородниците го знаят, целият свят знае, хвана една велика нация и я смачка в алчните си ръце. Пороби хората и оскверни честа на Арелон. И отгоре на всичко страната става все по-бедна. Дори и ти си толкова зле, че само даровете на Теот опазиха короната ти. Ядон потръпна измъчено. Кралят сякаш се свиваше, а арогантността му се изпаряваше пред гнева и. Как ще изглежда, Ядон? Прошепна тя. Как ще се чувстваш? щом целият двор знае, че си задължен на жена. При това на едно глупаво момиче ще бъдеш разкрит. Всички ще знаят какъв си. Че си само един несигурен, тривиален, неспособен инвалид. Ядон се смъкна на стола си. Сарене му подаде писалката. Отмени заповедите, нареди тя. Пръстите му трепереха, докато пишеше на последната страница и поставяше личният си печат. Сарене грабна документа и изкочи от стаята. «Аше, спри войниците! Кажи им, че пристигат нови заповеди!» «Да, милейди!» Отвърна сеонът и се изстреля към прозореца в коридора по-бързо от галопиращ кон. «Ти!» заповяда Сарене и пъхна навития свитък в нагръдника на единия страж. «Занеси това в Елантрис!» Мъжът взе документа несигурно. «Тичай!» заповяда Сарене. Той тръгна. Тя скръсти ръце и загледа бягащия по коридора мъж. След това се обърна към другия страж. Той започна да потръпва нервно под погледа й. Ами, аз ще се уверя, че ще стигне до там. Заекна мъжът и хукна след колегата си. Сарене остана още миг, след което се завъртя към кралския кабинет и затвори вратите. Ядон се беше свил на стола, сложил лакти на бюрото и стиснал главата си. Кралят подсмърчаше тихо.